Глава 9. За мое голямо изумление, канабисът на Евелин започна да расте с небивали темпове. Само две седмици след засяването на семената, от почвата започнаха да се показват малки листенца. Расъдът също вървеше добре, но на него започнаха да му никнат от блъскващо изглеждащи листа. Противно на очакванията, жаждата за живот на тези растения ме трогна. Би ми станало тежко просто ей така да ги захвърля на буклука. Тук не трябва да припарва никой, освен нас, казах на Евелин. Иначе много скоро ще се окажем в затвора, ако господин Кабулке види растенията. Ами спокойно можеш да му кажеш, че са домати. Предложи ми Евелин. Домати? Извиках аз. Господин Кабулке може и да изглежда малко отнесен, но със сигурност различава доматите. Освен това, тези неща започват вече така да вонят, че можеш да се опоиш само от миризмата. Господин Какабулки никога не би ни предал, каза Евелин. Но виж, Штефан ме притеснява. Штефан, да не би да не си му казала какво отглеждаш в градината. Да не си откачила, сепна се Евелин. Тези гертнерови всичките са дяволски консервативни и ревностни католици. Биха изпели на минутата всичко, което са видели тук. Ох, възкликнах, може би имаше право. Повечето хора не биха одобрили това, което Евелин правеше тук. И аз не би трябвало да го правя. В края на краищата беше нелегално и неморално. За Штефан, не се притеснявай, казах аз. На него можем спокойно да му кажем, че това са домати. Той след сто години няма да забележи разликата. От тук нататък, какво следва? Джойнтът от листата ли се свива? Не, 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 каза Евелин. Използват се цветовете. Първо трябва да отгледам едно великолепно растение майка. А мъжките безпощадно трябва да се унищожават. Виждаш ли? Това тук е мъжко. Можеш да го познаеш по това, че не създава съцветие. Е, в един момент и те цъфтят, но са напълно безполезни. Евелин отскубна мъжкото от лехата и това до него също. Бедните, казах аз. Това са безполезни паразити, отговори Евелин. Добре, че ги различавам. Веднага щом ги видя. И след това отскуп. Евелин погали нежно едно растение. Ти си момиченце, нали? Скоро ще разцъфтиш и така ще изплатиш на мама всичките грижи, които е положила за теб. Виж, само вече е образувала съцветие. Колко бързо само става всичко. Не трябва ли страничните издънки да се отстраняват, като при доматите? Да се отстраняват? Това пък как става? Ами, ето така. Казах, и хванах едно от растенията. Взема се и Евелин ме удари през ръцете. Долу лапите, извика тя. Това тук си е моята леха. Аз се грижа за цветята. Не знам дали нещо трябва да се отстранява, но веднага ще проверя в интернет дали трябва да го правя с цветенцата ми. Не мисля, че можеш да наречеш това тук цветя, казах аз. Наричай ги, както си искаш, но ги остави на мира, тросна се Евелин. Сега трябва да тръгвам, имам среща с Оливер. Утре ми е оволацията. Пак ли? Промърморих. Оливер беше напълно прав. Тази компютърна програма за забременяване беше нещо развалена. Проследих я досано как Евелин се качва в БМВ-то си и потегля. Беше красива като юнско утро. Животът е толкова несправедлив. Тази жена имаше просто всичко. Всяка седмица оволация, секс с мъжа си и с мъжа ми не можеш да си сигурна. Казваше всеки път Елизабет, когато започвах да говоря за това, а това ставаше почти всеки път, когато се видехме. Но аз бях убедена. Да приемем, че заключиш Каспар за един час в стая, пълна с желирани мечета. Мислиш ли, че няма да яде от тях? Попитах я. Разбира се, че ще яде. Отговори ми. Виждаш ли? Абсолютно същото е положението с Штефан и Евелин. Казах аз. Но Каспара е едва на 4 години, отбеляза Елизабет, а Штефан е на 37. Искаш да ми кажеш, че не може да се владее повече от едно 4 годишно хлапе? Ако ставаше въпрос за желирани мечета, може би ще успее, казах. Но не трябва да забравяш, че Евелин не е желирано мече. Въпреки това, нямаш никакви доказателства, каза Елизабет. Освен това, нали имаш намерение да му простиш? Е, да, отдавна съм му простила казах и изкърцах с зъби. Аз просто не съм от онези жени, които забелязват, че ги мамят чак, когато нещата станат очевидни. Точно така, отговори Елизабет сухо. Ти предусещаш нещата. Не можех да изключа ревността си, колкото и усилия да полагах. А и Штефан не беше особено любезен с мене. Настроението му представляваше смесица от безразличие, нетърпеливост и гузна съвест. Все неща, характерни за мъжете, които изневеряваха. Представата, че дарява Евелин с цялото си внимание и чар, ме влудяваше. Защо всичко на този свят бе толкова несправедливо? Евелин имаше просто всичко. Красив мъж и външен вид на холивудска актриса. Освен това си откри и подходящи допълнителни занимания. Отглеждаше дрога и ремонтираше къщата ни. Не, че нещо от това правеше лично. Беше превърнала господин Кабулке в личния си роб. Можех да се обзаложа, че госпожа Кабулке също се пенеше от ревност. Защо, след като имаше всичко това, и бе притрябвал и моят мъж? Въздъхнах дълбоко. Единственото, което ми оставаше, беше работата ми. Изглеждаш отвратително. Посрещна ме Петра, когато влязох в магазина с няколкото кущо засадени в съкси и слънчогледи. Благодаря подобно отговорих разсеяно и мушнах във всяка от саксийките по една дървена пеперутка, боедисана в оранжево. Бяха ми ги изпратили по почтата много изгодно, единственото условие беше да купя най-малко сто. Ових ги в декоративно лико и казах на Петра да ги продава по 3,50 евро. Поне е нещо по-различно от бегониите, каза тя. Все повече хора започнаха да идват заради другите неща. Храстите ти, например, се изкупиха напълно. Какво? Заоглеждах се изплашено. Преди няколко дни, поради увеличилото се търсене, изкарах няколко чимшира от оранжерията в магазина, а някои от по-големите екземпляри сложих пред вратата, за да ловя окото. За да пресека ентусиазма на клиентите. Сложих доста завишени цени, но очевидно това не ги беше възпряло. Нито един от тях не беше останал. Любимците ми. До един ги нямаше. Всеки момент щях да избухна в сълзи. Не разбирам хората, обади се Петра, да се израсят толкова пари. Та тези хращчета са толкова скучни. Господин Гертнер също мисли така. Е, да, казах доста мрачно. Но за това пък този месец ще отбележим няколко стоти евро повече в графата с печалбата. И никога повече нямаше да видя чимширчетата си. Петра наметна през рамо дамската си чанта и показа горната част от тялото си през вратата към кабинета на Штефан. Господин Г. Е ертнер. Чаоче, целувки, чаоче, целувки, чух да отвръща Штефан. В последно време прекарваше прекалено много време пред компютъра. Толкова много, че вече май не знаеше какво леви. Чаоче, целувки. Калкулирането е много важно. Отговаряше ми той, когато го питах защо не си запълва времето с по-практични задачи. Точно в този период от годината не насмогвахме с работата в градината, макар и това да ми доставяше страхотно удоволствие. Но в края на краищата той беше економистът тук, не аз, и ако в момента калкулациите наистина бяха по-важни от всичко друго, тогава сигурно беше така. Петра затвори вратата към кабинета. Трябва да взема малките, каза тя и изплезе език. Жестът обаче не беше насочен към мен, а към следобедната й програма. Днес е празникът по трудово, а Тимо, разбира се, си е избрал да сглобява възможно най-сложната ракета. По ръцете ми ще има повече лепило, отколкото пръст под ногтите ти. Направо отвратително. Какво ли не прави човек за децата си? Отговорих вяло. Не го правя доброволно. Разпали се Петра. Ако зависеше от мен, бих купила готов комплект но ако някой не вземе участие в празника, след това в детската градина му правят неприятни забележки. Тези жени са същински хиени. Вярвах и сляпо. В твоите очи всички жени са хиени, казах аз. Или тъпи кози, или смотани крави. Всички, освен теб. Отговори тя, стигнала вече почти до вратата. За теб смятам, че си попово прасе. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, казах аз. Някой ден щях да нахлузя някоя саксия на главата на тази гъска. При това с всичка сила. Затворих вратата на магазина след нея и влязох в кабинета на Штефан. Дори и по време на обедната почивка не искаше да стане от компютъра. Започнах да разрошвам косата му любвеобилно. «Не дей!» – каза той. «Ще ми развалиш прическата?» «И какво от това?» – отвърнах. Масажът помага срещу главоболие и пренапрежение. «Нито имам главоболие!» Нито съм пренапрегнат, отсече той. И ако случайно не си забелязала, опитвам се да работя. Ах ти с твоите числа и статистики, отговорих. Тази работа не доставя удоволствие. Искаш ли да чуеш нещо оптимистично? Само през изминалата седмица от чимширите ми съм направила оборот над 1000 евро. Да, знам, каза Штефан. Но май забравяш, че си вложила в тях години усилия и пари и то повече отколкото накрая си получила. Да, но ми доставеше удоволствие. Оли, ти май не искаш да проумееш. Този бизнес можем да вдигнем на крака, само ако това, което извлечем от него, е повече от това, което сме вложили като труд и средства. Това е проста сметчица. Дори ти би трябвало да го разбереш. Спрях да разрошвам косата му. И без това тя беше твърда като бодли заради гела и пяната за коса. Не ми говори, все едно съм някаква панарка. Много добре виждам, че в последно време от моите растения правим много по-голям оборот, отколкото от твоите бегонии. Май това е, което ти разваля настроението. Това, което ми разваля настроението, е мизерната печалба, отговори Штефан. Но поне е по-висока, отколкото тази от бегониите, настоях аз. И все пак си остава мизерна, каза той. В този бизнес просто няма бъдеще. Кой бизнес имаш предвид? Градинарския, каза Штефан с презрение. Занимание за жълти стотинки. Баща ми е прав, това не е работа за мен. В крайна сметка съм дипломиран економист, експерт в областта на маркетинга. При това бях добър. Мога да кажа, че бях един от най-добрите във випуска. А сега, погледни ме само. Губя си времето с някаква си западнала градина и продавам цветя с печалба от 14 цента. И половина на парче. Градината не е западнала, възразих разпалено. Просто е в процес на развитие. Тя ще стане великолепна, ако продължаваме в същия дух. Бизнесът ни също прохожда в момента. Това е един мизерен бизнес, каза Штефан. Всичките ми приятели, дори и най-глупавите, на които помагах по време на следването, сега имат по-хубава работа от моята. Господи, това беше нещо ново. Изплаших се, че клетият изживява своята криза на средната възраст. Може би малко преждевременно, но всичко друго пасваше. Новата прическа, аферата Севелин. Изведнъж ме облявал на състрадание. Ти си претоварен. Започнах нежно. Имаш нужда от малко растуха. Погледът ми се плъзна към прозореца. Там Штефан беше решил да сложи стария ни диван от госната. Не го беше предложил на Еберхард за гаражната му разпродажба, защото смяташе, че в кабинета му би свършил доста по-полезна работа. И аз мислех така. Съблазнително се разположих върху канапето. «Ще дойдеш ли за малко при мен, Штефан?» «Само за половин час». Штефан погледна нерешително към мен. Усмихнах му се. Най-накрая. И той ми се усмихна и се опъна до мен на дивана. «Е, добре, малка ми оли дундичка. Половин час». Въздишайки с чувство на наслада, започнах да разкопчавам ризата и прокарах ръка по топлата му и мека гръдна мускулатура. Штефан се отдръпна и извика: Бъди по-внимателна!. Аз се понадигнах, но аз нищо не съм направила. Жестоко ме боли. Извинявай, отвърнах боязливо. Може би от прекалена страст го бях погалила малко по-силно. В края на краищата, отдавна не ми се беше отдавала възможност да го погушкам. Внимателно, все едно, че е рохко яйце, се сгуших до тялото му, но Штефан ме избута. Имаме ето тук една синина, каза той. Направо е огромна. Моля ти се, погледни я и ти внимателно. Штефан бързо съблече ризата си и ми показа синьо лилаво петънце, голямо, колкото ухо на игла, до гръдната кост. Според мен не изглеждаше да е опасно. Е, не е чак толкова голямо, казах аз. Може би си се блъснал в нещо. Не съм изпъшка Штефан. Може би просто си забравил. Успокоих го, като продължих да го галя. Но, охкайки, Штефан все така се взираше в синината. Реакцията му съвсем развали романтичната обстановка. Днес след обед ще отида на лекар. Не е ли странно? Много често взех да получавам такива неща. Най-добре веднага да звънна и да питам дали не можем да ме прегледа още днес. В края на краищата става въпрос за спешен случай. Е, щом казваш? казах подигравателно и се надигнах. И без това имах оговорка за джогинг. Това всъщност си беше самата истина. Само дето бях готова, без дори да ми мигне окото, да вържа теникия на Елизабет. Сексът беше най-малкото поне толкова полезен за здравето, колкото и джогинга. А пък да бягам в парка можех и сама. А ето те и теб най-накрая, каза Елизабет, когато ме видя да излизам от пътеката, на която обикновено се срещахме. Задържаха ме. Отговорих и наложих веднага много бързо темпо, за да изкарам яда и разочарованието от себе си. Явно за Штефан незначителната синина беше по-важна от мен. Елизабет, бъди честна и ми кажи, смяташ ли, че изглеждам по-дебела от преди? Не, каза тя, също толкова дебела си, колкото и преди. Това изобщо не е смешно, изпрах тях. Е, хайде де, Оливия беше само шега. Изобщо не си дебела, Просто циците ти са големи. Но това не е проблем, защото на мъжете им харесва. Явно на моя не му харесва, казах. Или поне вече не му харесваше. Ще откача, Елизабет. Вече повече от месец не съм правила, ти знаеш кое. Да, да, отговори припряно Елизабет. Имаш предвид точно онова, ти знаеш кое, което аз не съм правила от почти три години. Какво? Толкова дълго? Погледнах я смаяно. Но как издържаш? Бягам, отговори Елизабет и се засмя. Хайде, хайде, Оливия, не е чак толкова страшно. Да не би пък Штефан да е толкова дяволски добър в леглото. Да, казах напълно убедена. По-добър от всички, с които си била преди него. Преди него не съм била с никого, отговорих. Сега вече беше ред на Елизабет да ме погледне смаяно. Штефан ти е бил първият и последният, отговорих и гордо. Знаеш ли, Елизабет, аз не съм от онези полиглотни жени. Искаш да кажеш полигамни. Полиглотни са тези с многото чужди езици. Точно така, казах. По-добре полиглотен, отколкото полигамен. Това е житейският ми избор. Ясно, отвърна Елизабет и добави. Може би и това е някакъв остатъчен проблем от твоето възпитание. Точно както и Клинг Кланг. Това изобщо не е проблем, казах убедително и между другото се казва линк-линк. Доста често използваем израз е «До края на кросовата ни отсечка Елизабет от време на време ме поглеждаше доста притеснено». Но мълчеше и това ми харесваше. Мислих си за Штефан и кризата на средната възраст, която в момента изживяваше. Какво ли можех да направя, за да му помогна? трябваше да го убедя, че работата ни в градината съвсем не е за подценяване. Аз самата го виждах по клиентите, които идваха и купуваха все повече и повече неща. Бяхме съвсем близо до това да се утвърдим на пазара. Хората щяха да идват отдалече, за да си купуват от нас висококачествена и в същото време рядка стока. А когато Оливер стартираше градинарското си телевизионно предаване и ние започнахме да доставяме растения на телевизията, Изведнъж щяхме да станем по-популярни, отколкото ни се иска. Штефан трябваше да разбере, че работата му беше поне толкова престижна, колкото и тази на образованите му са студенти. Когато обаче се върнах в градината, Штефан беше вече при лекаря. Аз се захванах за работа. Пресаждах, пикирах, сортирах, а между другото продадох и останалите слънчогледи, както и така търсените балконски домати и мини тиквички, които бях декорирала по същия начин. Все пак пеперутките трябваше да бъдат продадени, ако на хората някоя стока се предлагаше достатъчно атрактивно, те просто купуваха. И какво каза докторът? Попитах Штефан, когато той се върна. А, той ли? Штефан махна с ръка. Това означаваше, че докторът пак му беше казал, че е хипохондрик. И че синината му не е признак за никаква опасна болест. Явно ще трябва да посетя някой интернист, ако искам да разбера какво ми е. Искаш ли да доставя още бегонии? Не, отговорих. Почти нищо от тях не е продадено. Прекалено топло е за пазаруване на цветя, каза Штефан. Как ли пък не, на хората им беше дошло до гуша от бегонии. Да, рекох въпреки това. Днес май е прекалено топло за много неща. Штефан ме изгледа със мръщено чело. Сега пък какво ти става? Много добре знаеш, казах аз. Никога нямаш време за мен. Знаеш ли кога за последен път сме спали заедно? Оли, наистина си много неразумна. Знаеш много добре, че в момента изживяваме много тежък период. От самото начало знаехме на какво точно се подлагаме. Аз не. Мислех си, че през деня все ще намираме време за нас двамата. Много ми липсваш, да знаеш, казах аз смърчейки. Изведнъж изражението на лицето на Штефан стана по-меко. И ти ми липсваш, Оли Дундичке, каза той. Къде всъщност е Евелин? Излезе. Сега изобщо не ми се говореше за Евелин. Къде? Насреща с Оливер, заради оволацията й. Положих главата си на гърдите на Штефан. Наистина ли ти липсвам? Наистина, отговори той. И ако искаш, утре след обед ще отделим повечко време за нас двамата. Става ли? Да, казах аз. По средата на прегръдката ни звънчето на магазина извъня. Штефан ме избута малко по-силно, отколкото беше нужно, но на вратата беше застанал само доктор Бернер. Дъщеря ми каза, че продавате страхотни чимширени дравчета, каза той. Пожела си два от високостеблените за рождения си ден. Искат да ги сложат пред месарницата. Все едно, че магазинът им е някакъв проклет бутик или нещо подобно. Имам още два високостеблени, отговорих аз но те съвсем не са ефтини, доктор Бернер. Ах! Намигна ни докторът. Що ме за децата? Нищо не е прекалено скъпо, нали? Преди него ден да се прибера в къщи, набрах от градината край саборетината ни няколко килограма касис. Вече беше почти презряло. А аз съвсем не исках да го оставям на птиците. От килера на саборетината взех един кашон с празни буркани, които бях събирала през цялата година, точно за тази цел. Нямаше нищо по-хубаво от домашно приготвено сладко от касис, освен може би домашното сладко от малини. С кашона под се промъкнах през къщата. Штефан още беше в кабинета си, така че имах малко време да пошпионирам, при това в собствената си къща. В кухнята цареше абсолютен хаос, половината от вратичките на кухненските шкафове бяха демонтирани, Подът и стените бяха разбити и навсякъде се виждаха котии и цели баки с бяла боя. Все още нищо не напомняше на кухня в английски битов стил. Любопитно се вмъкнах в госната, търсейки уличаващи следи, като например долни гащи на Штефан или течността му за контактни лещи върху нощното шкафче или дори само полах от парфюма му във въздуха на госната. Но стаята беше безупречно проветрена. Чершафите на леглото бяха перфектно опънати, без следа от гънка. Във вазата на парапетчето имаше нова, свежа орхидея, а вятърът развяваше една завеса от лек, снежно бял муселин. Веднага забелязах, че завесата я нямаше предния път. Дали не беше нарочно сложена, за да не може никой да вижда леглото отвън? В главата ми започнаха да се въртят предположения. На кого ли му беше приятно по време на секс да бъде наблюдаван от Хуберт и компания? Ако разбира се го бяха правили, бях само 99% сигурна в това. Бях си запазила 1% надежда, че и Севелин Штефан говореше само за синините си. Явно Оливер го бяха задържали в работата. Когато се прибрах, него го нямаше вкъщи. Или пък трябваше да отработва, защото беше пресрочил обедната си почивка, концентриран върху Евелин и деня и за зачеване. Обзета от лошо настроение се захванах да махам дръжките от касиса. Оскверних тенджерата, в която Оливер правеше спагети, като започнах да варя в нея комбинация от цели килограми касис, захар, пръчица ванилия и известно количество от кълвадоса на Оливер. Добре, че имаше модерна газова печка, защото сместа прекипя и за един керамичен котлон това би означавало край на чистия му и поддържан вид. След това можете да го бършете и стържете – Колкото си щете, и все пак до края на живота си ще му личи, че на него е било варено сладко от Касис. Когато най-накрая разпределих цялата смес по бурканите, кухнята изглеждаше така, сякаш някой е бил заклан в нея. Нещо, което на драго сърце бих направила. Истината е, че изглеждаше потрясаващо. Но там, където се рендосва, няма как да няма стърготини. Поставих бурканите да изтиват с главата надолу и се захванах да надписвам етикетите. Това беше едно приятно занимание, направо на слада за очите. На първия етикет изписах с украсени букви: Недостижимото и великолепно сладко от Касис на Оливия с истинска ванилия и дъх от Кълвадос. А отдолу добавих годината на производството. Зашеметяващо, но бурканите си бяха доста солидно количество и след десетия надписан етикет ръката ми отмаля. Сладко от Касис с ванилия и Кълвадос а отдолу година на производство. И това беше достатъчно на човек да разбере какво държи в ръцете си. Два етикета по-късно вече реших, че всъщност е напълно достатъчно да се знае, че става въпрос за сладко от Касис. Когато Оливер се прибра в къщи, вече бях надписала и последния етикет и разтривах изморено ръката си. «Доста си се постарала», каза той и посочи към червената цапаница на плота, която вече хващаше кора. «Точно така», Отговорих аз, готова за нападение, и посочих с ръце към бурканите. Ако сега му хрумнеше идеята да недоволства заради мръсотията, много се лъжеше. 24 парчета собствено производство. С. К. прочете Оливер етикета на един от последните буркани. Това пък какво трябва да значи? Това е съкръщение казах малко троснато. От недостижимото и великолепно сладко от Касис на Оливия с истинска ванилия и дъх от кълвадос. Като го напишеш 10 пъти и ще разбереш за какво става на въпрос. Оливер изтърга малко сладко от работния плод и облиза пръста си. Мама, ма вкусно! каза той. Не знаех, че сред силните ти страни е и домакинството, кърфиолче. Имам повече силни страни, отколкото предполагаш, отвърнах. Имах много повече силни страни, отколкото изобщо някой можеше да предположи. Това ми беше проблемът. Оливер се отпусна върху един от столовете в и Страцк. «Какъв ден само!» – изпъшка той. «Само не се оплаквай!» – казах аз. В края на краищата той беше правил секс днес, а аз не. «Ама ти днес май си в много лошо настроение!» – отговори той. «Да, съжалявам, но понякога се чувствам така, излишна. Кажи ми честно, смяташ ли, че напоследък съм надебеляла?» «Не!» – каза Оливер. «А надебеляла ли си?» «Не!» отвърнах. Но след 30 телесната маса се разпределя по друг начин. Поне така казва Штефан. Аха, каза Оливер. Е, аз мятам, че при теб всичко си е разпределено както трябва. Хеме, обадих се, вече доста по-успокоена. Прекарахте ли си добре, Севелин? Оливер повдигна едната си вежда нагоре. Много добре, отговори той. А къде всъщност се срещате винаги? Попитах. В един хотел. Е, как така? Позволяват ли? Имам предвид само за обяд. В този хотел не може. Трябва да вземеш стая за цялата нощ, каза той. А защо тогава не се срещате тук? Оливер свира мене. В хотела е доста по-романтично. Да, разбира се, казах завистливо. Евелин извади от някъде една книга от 50-те години. В нея има съвети как добрата съпруга да направи мъжа си щастлив. Тя ми чете от книгата, и после двамата се опитвахме да пресъздадем всичко. Да си умреш от смях. Е, чак толкова подробности не искам да знам. Започнах да разтърквам очите си, опитвайки се да прогоня от съзнанието си представата как Оливер и Евелин се заливат от смях в хотелското легло, докато пробват пози от 50-те. Защо непременно искате да имате деца, а вие защо не искате? Отговори ми с въпрос Оливер. Свихраме не. Ами много голяма отговорност е. И колкото и да се стараеш, накрая винаги правиш нещо грешно. Да, но в живота е така, каза Оливер. Просто не искам да бъда отговорна за още един разбит живот, рекох разпалено. Действителност просто се страхувах от това да имам дете, не от контракциите и напъването и тем подобните неща, въпреки че Елизабет и Хана ми бяха разказали ужасяващи подробности за раждането на Каспар и Марсибил, а от това което следваше след това, или по-точно от чувствата, които нахлуват в теб като майка на такова малко, безпомощно бебе. Когато човек станеше родител, той вече не носеше само собствените си грижи и притеснения, но и тези на детето си. Когато го удариха с лопатка по главата в пясъчника, когато друго дете му се подиграваше заради странния цвят на косата, когато най-добрият му приятел предпочиташе да си играе с друго дете, когато учителката в детската градина не можеше да го понася, всички тези неща трябваше да бъдат съпреживени и от майката. Аз намирах всичкото това за нечовешко. Искам да кажа, че и без това животът е достатъчно тежък. По-добре сама да се погрижа за пенсията си и сама да си се настаня в старчески дом, когато се стигне до там. Да, но е много важно да имаш семейство, каза Оливер. Знаеш ли, откакто водя съзнателен живот, са ми се запечатали следните картини в главата. Деца, които се нахвърлят върху баща си, щом той се върне от работа, които подаряват собственоръчно направена поставка за салфетки за деня на бащата. Дечица, които нося на рамене, докато се разхождаме в парка, с които заедно пускаме хвърчило. И жена, която вари сладко и се усмихва нежно, щом се върнеш от работа. Това ти се е набило от рекламите. Отвърнах сухо аз. Не е завярване, че и в главата на Евелин се въртят подобни кичозни картини. Шампуан за цялото семейство. Изобщо не и се въртят. Отговори Оливер. Тя иска дете, защото биологичният и часовник започва да тиктака. Ха-ха! И смях се. Биологичният часовник работи само при хора, които имат подобни картини в главата. При мен нищо не тиктака. А когато в главата ми се появят картини, то те са акани пелени детски болести, нощи, през които не мога да мигна, неприятностите, когато детето носи лоши оценки в къщи или е замервало кучето на съседите с камъни. Оливер поклати глава. Може наистина представата за щастливото семейство да е само клише, но смятам, че в това отношение баща ми по изключение е прав. Всички имаме нужда от хора, които да са част от нас. Такива, на които да предадем онова, което самите ние сме научили от живота хора, зад които заставаме, и хора, които застават зад нас в тежките и хубавите моменти от живота. Колкото и сладникаво да ти звучи, отново свихраме не. Не можеш да бъдеш сигурен в това. Няма никаква гаранция, че ще можеш да помагаш на децата си. Моите родители, например, починаха, когато бях на 7 години, и аз трябваше да порасна при чужди хора с цяла дозина от постоянно сменящи се приемни братя и сестри. Изобщо не знаех отвърна Оливер. Мислех, че тогава на сватбата това са били истинските ти родители. Не, това бяха приемните ми родители, казах. Много са готини, но все пак не са истинските ми родители. Не се виждаме често с тях. Нали живеят на 400 км от тук? Пишем си за коледа и за рождените дни. И това е всичко. Все пак съм едно от многото им приемни деца. Бедната, Оливер направи жест, с който показа, че му се иска да ме погали по главата. О, о, моля ти се! Само не ми казвай, че не би могъл да живееш без неделните закуски у баща ти. Сопнах му се едосано. Напротив, отвърна Оливер и се ухили. Може би всяка втора неделя ще ми е достатъчно, но наистина биха ми липсвали честно. А след кратка пауза добави. Може би като изключим присъствието на Еберхарт. При мен явно липсва този фамилия Ген казах аз, въпреки че приемното ми семейство си беше съвсем наред. Искам да кажа, че нямаше нищо от сорта на клетниците или Дейвид Копърфилд. Копърфилд. И той ли е бил сирак? Не фокусникът, а героят на Дикенс, разясних аз. Никога не сме били образцово семейство, каза Оливер. Но въпреки това искам деца. Най-малкото, защото бих искал да го направя по-добре от баща ми. Няма да ти е много трудно, струва ми се. Мислиш ли? Оливер ме погледна със съмнение. Знаеш ли, не е бил чак толкова лош. Просто е правил това, което е смятал за най-добро. Да, така правят всички родители. Отвърнах с пренебрежение. Много съм доволна, че мнението на Штефан за децата напълно съвпада с моето. И Штефан беше доволен, че аз имах същото мнение по въпроса. Той не искаше деца, защото щяха да ни костват най-хубавите години от живота, както обичаше да казва. Инвестираш в тях цяла камара пари и толкова много време, и в крайна сметка, след 20 години, трябва да продължиш от там, откъдето си започнал. Да, но тогава, казваше Штефан, си с 20 години по-възрастен и нещата съвсем не стоят така, както преди. Ай, човек не е същият. Така че, дори и да не разсъждавахме еднакво с него и причините да бяха различни, пак стигахме до един и същ извод. И без деца човек може да води пълноценен и щастлив живот. Или поне някакъв живот. В момента моят беше доста жалък. Погледнах часовника. Почти 10 часа. Какво ли правеха Штефан и Евелин точно в този момент? Може би лежаха на бялото си легло и практикуваха игрички с завързване. Само да можех да им звънна и да им разваля настроението, помислих си. Но дори и това не ми беше разрешено. Фриц щеше да прегледа телефонната сметка и тогава можех само тъжно да помахам на милиона. Освен ако не се обадех от уличен телефон, рязко се изправих. Оливер погледна към мен. «Ще се разходя малко наоколо», казах аз, вече преполовила пътя към вратата. «Ще глътна малко свеж въздух», Оливер кимна. «Имаш ли карта за телефон?» Заковах се на място. «Откъде знаеш, че...» Оливер се усмихна накриво и извади портфейла от задния си джоб. Сигурно е хубаво да липсваш толкова много на някого. Ето, трябва да има поне 10 евро в нея. Благодаря, казах аз. С удоволствие бих му обяснила, че на Штефан изобщо не му липсвах, защото по всяка вероятност в този момент лежеше в леглото на жена му. Но защо да развалям и неговото настроение? На вратата отново се спрях и се обърнах към Оливер. Той вече четеше пред малката книжарничка до ирландския пъп, каза той, без да отделя поглед от книгата си. Не можеш да се объркаш. Благодаря, казах още веднъж. Този мъж започваше малко да ме плаши. Докато слизах по стълбите надолу, си мислех какво да кажа, ако някой вдигнеше телефона. Може би трябваше да пробутам нещо делово, като, например, обаждане от счетоводителя, което съм забравила да предам, или нещо от този сорт. Долу, на входа за малко да се сблъскам с някого. Беше свекър ми. Къде си се разбързала така? Попита той и ме хвана за двете рамена. Почувствах се все едно съм арестувана. Страхът подкоси първо коленете ми. След това усетих как цялата ми кръв се качва в главата. Бях много благодарна на приглушената светлина, която цареше тук долу, защото иначе Фриц веднага щеше да забележи, че съм гузна. Сега обаче можеше само да го предполага. Здрасти, Фриц, изграчих аз. Навън вече е тъмно, обади се той. А не виждам с теб куче, което да трябва да разходиш. Ха-ха, казах аз и започнах да дрънкам монетите, които бяха в джоба на якето ми. Исках просто да си купя сладолет. При италианците от другата страна, на улицата, има страхотен After-Eight сладолет. Това е едно от предимствата на градския живот. По всяко време можеш да удовлетвориш желанията си. Така-така каза Фриц и ме погледна изпитателно на сумрачната светлина. Аз станах още по-червена, ако изобщо беше възможно. Доста е жешко днес, добавих. Имат ли и съвсем обикновен шоколадов сладолет? Попита Фриц. Кимнах. Тогава ще дойда с теб, каза Фриц. Знаеш ли, от цяла вечност не съм ял сладолет. За мое щастие, италианците още не бяха затворили и имаха както After Eight – така и шоколадов сладолед. С огромни сладоледени топки в хрупкави фунийки тръгнахме обратно към вкъщи. Фриц беше купил за Оливер топка малинов сладолед. Като дете най-много харесваше този. Довери ми той. И още помниш такива неща. Попитах. Крайно впечатлена противно на волята си. Ами да, отговори Фриц. Един баща никога не забравя такива неща. Върнах се е. Провикнах се. Веднага щом отключих вратата. Водя и Фриц. Оливер изненадано остави книгата на страни. Татко, не е ли малко късничко за проверки, каза той. Фриц подаде сладоледа на Оливер. Всъщност исках само да пие на един малък коняк с вас. Отговори Фриц. Оливер погледна фониката с сладолет в ръката си. Малинов, казах аз. Като дете ти е бил любимият. Не, отвърна Оливер. Като дете харесвах само лимоновия. Всичко друго бих изплюл на секундата в краката ти. Хвърлих окорителен поглед към Фриц. Как ли пък не? Един баща никога не забравял такива неща. Е, да, каза Фриц. Възможно е да не си спомням много добре. Може би малиновият е бил моят любим сладолет, когато съм бил дете. Ако искаш, можем да ги разменим. Ето, моят е шоколадов. Добре, дай го насам. Съгласи се Оливер. Погледнах към топящия се сладолет и започнах да се притеснявам за белия диван на Евелин. Сигурна бях, че ако го изцапаме, щеше ще да обвини мен. Най-добре да излезем на терасата. Предложих аз и допълних. Там ще можем да изпием и по един коняк. Нямаме коняк, обясни Оливер. Но мога да отворя бутилка вино. Много приятно каберне Дорса. Фриц много се изненада, когато видя терасата. Я, виж ти! Възкликна той, възторжено. Лек полах от тускана на терасата. Забележително. Дъжте. Много благодаря, отговорих аз и се забързах да запаля всички свещички, които бях поставила и окачила навсякъде. Никак не е зле. Мда, не е зле, добави Фриц. Оливер се върна с бутилка вино и три чаши в ръка. И аз участвах, каза той. Но за съжаление май съм наследил двете ти леви ръце, татко. За това пък изглежда много приемливо, продължи Фриц. Може би вие двамата трябва да се заемете с новата ми градина съседите ми могат да ме зяпат от всякъде, а аз не съм свикнал така. Това ще е нещо подходящо за новото шоу на Оливер от типа на преди и след това. Извиках аз. Фриц повдигна едната си вежда нагоре. За първи път видях известна прилика между него и Оливер. Това пък какво е? Нищо интересно. Опита се да прекрати темата Оливер. Напротив, смятам, че на Фриц ще му е много интересно. Казах аз. Оливер, покажи му концепцията си. Намирах концепцията за страхотна в края на краищата и аз бях участвала здраво в разработването й. Оливер се подърпа още малко, но накрая все пак я донесе. Фриц чете дълго и накрая каза, звучи много реалистично. Добра е. Оливер го погледна недоверчиво. Искаш да кажеш, че не са глупави фантасмагории. Нито някакъв буклук, от който ти настрахва косата. В никакъв случай, каза Фриц строго. Никога не бих казал такова нещо. Но до сега винаги си казвал това за всяка от идеите ми. Отвърна Оливер. Не, само за тези, които са били глупави фантасмагории. Каза Фриц. Оливер въздъхна. А какво мисли шефът ти за това? Попита Фриц. Да, наистина, какво казва програмният директор за идеята ти? Попитах и аз. Лицето на Оливер засия господин Дюр иска през следващата седмица ние още веднъж да презентираме идеята си пред една малка комисия. Но е почти сигурен, че планът ще бъде одобрен. Браво! Възкликна Фриц. Явно човекът разбира, когато нещо е добро. Какво значи ние? Попитах обезпокоена. Ти и аз, отговори Оливер и се засмя на реакцията ми. В края на краищата ти също работи върху тази концепция. Ти си моят експерт. Имам нужда от теб. Е, тогава, казах аз. Е, тогава, каза и Фриц и вдигна чашата си за тост. За вас двамата. Невероятно, но прекарахме една много приятна вечер. Глава 10. Тъй като предположих, че Фриц няма две вечери подред да ни направи контролни посещения, още на следващата вечер тръгнах смело към уличния телефон срещу книжарничката с картата на Оливер в ръка, за да се обадя в къщи. Беше малко след 10 и навън все още беше светло, но в бялата госна вече със сигурност гореше бялата свещ и разпръскваше навсякъде романтична светлина. През целия ден беше дяволски горещо и дори сега едва се беше разхладило. Термометърът на терасата все още показваше 30 градуса. Между другото, прекалено топло, за да се въргаляш в леглото. След третото позвъняване, Евелин вдигна слушалката. Съжалявам, че ви притеснявам толкова късно, казах неучтиво аз, но задължително трябва да говоря с Штефан. Става въпрос за счетоводителя ни. Много е важно. Много съжалявам, отвърна Евелин. Но Штефан излезе. Кой ли пък би повярвал? Направих се, все едно не съм я разбрала. Викни го, моляте! Наистина е важно, казах я досано. Хубавото на старомодния ни телефон беше това, че човек не можеше да се разхожда навсякъде из жилището с него в ръка. Така на Штефан щеше да му се наложи да напусне любовното им бяло гнезденце, за да говори с мен. По всяка вероятност, сега беше завързан с сатенената нощница на Евелин за желязното легло и не можеше толкова лесно да се освободи. Пфу, не мога да го викна, Оливия, отговори Евелин с известна доза нетърпение. Той не си е вкъщи. Добре, но къде е тогава? Попитах аз. Каза, че имал още нещо да доработва, отвърна Евелин. Можех ясно да си я представя как свива рамене. Защо не му звънеш в кабинета? Ха, на този трик няма да се хвана. Някъде в далечината съвсем ясно чувах как някой шуми в жилището. Вероятно, Штефан се опитваше да се освободи от възела. Добре, ще се обадя, казах следено студен тон. Нека да е наясно, че много добре знам какво става там. Извинете още веднъж, че ви обезпокоих толкова късно. А, няма нищо, отвърна тя. И без това аз и господин Какабулке още работим. Той в момента минава с шкурка в на кухненския шкаф, а аз се опитвам да оцеля точния нюанс на бялото. Не трябва да е твърдо бяло, в момента си мисля за лек намек към ванилов цвят. Какво мислиш? А аз си мислех за нещо съвсем различно. Господин Кабулке още е на работа. Попитах, невярваща на ушите си. При тази адска жега, часовникът на аптеката от другата страна, на улицата, показваше 22.20. Евелин май искаше да ме преметне. Спокойно. Прави го съвсем безплатно, каза Евелин и добави снишавайки глас. Мисля, че изобщо не му се прибира в къщи. Жена му явно е голямо чудовище. Слушалката чух, как нещо в къщата изтрополи. Всичко наред ли е господин Какабулке? Няма нищо, само да да дъската ми падна. Каза някой, който прозвуча до сущ като господин Кабулке. Но сега ще я вдив див дигна пак. Или Евелин беше ангажирала първокласен имитатор на гласове, или господин Кабулке наистина беше там и шлайфаше вратичките на шкафа. Е, тогава хубава вечер. Малко объркана затворих аз. Известно време се взирах нерешително напред. След това набрах номера на кабинета. Там обаче се включи телефонният секретар. Вие се обаждате извън работното ни време, чух гласа на Штефан. Въпреки сухия текст, звучеше много секси. Заслушах се изпълнена скупнеж. След сигнала можете да съобщите името си, телефонния си номер, както и причината, поради която ни търсите. С удоволствие ще се свържем с вас. А, не, по-добре, не. Причината за моето обаждане не беше много ясна, дори на самата мен. Ако Штефан лично беше вдигнал телефона, може би щях да му кажа. Просто исках да чуя гласа ти, къде по дяволите беше мъжът ми. Може би с приятеля му Адам играеха с но все още беше около 30 градуса, доста горещо за склош. В телефонната карта на Оливер все още имаше пари, така че се обадих на Елизабет. За щастие, тя все още беше будна. Не беше чудно при тези температури. Какво правиш в момента? Попитах я полуразплакана. Ами, с Хана сме се плеснали в надуваемото басенче на децата и си пиваме розе, каза Елизабет. Решили сме да пренощуваме тук. Звучи доста разхлаждащо, рекох. Да, ела ти, предложи Елизабет. Ще се намери място за още един. Имаме и голям запас от купчета лед. Вадим леда от чашите с джинфис и си го слагаме в горнището на банските. Една на друга. Не, всяка в своето каза Елизабет и се закикоти. Изпъшках. Елизабет, Штефан не си е вкъщи, а го няма и в кабинета му. Да, но това все още не означава абсолютно нищо, отговори ми Елизабет. Явно джинът я беше развеселил достатъчно, защото иначе само при споменаването на името на Штефан подскачаше нервно. Може в тази жега да е решил да отиде на езерото. О, искаш да кажеш, че двамата с Евелин са отишли някъде. Не, казах. Тя в момента ремонтира кухнята ми заедно е господин Кабулке. Ами, значи всичко е тип-топ, заключи Евелин. Не, не, подсмръкнах аз. Някак си имам усещането, че изобщо не познавам Штефан. Дори не знам къде би могъл да се шляе днес вечерта. Може би Евелин ме излъга и той си е вкъщи, но не иска да говори с мен. Почти съм сигурна, че изживява криза на средната възраст. Виж, това не го вярвам. Той просто е мъж, а те, както е известно, от време на време откачат. Опита се да ме успокои Елизабет. А колкото до кризата на средната възраст, тя се проявява доста по-късно, нали така, Хана, мъжете са като мазолите. Чув да казва някъде там, Хана. Появяват се тогава, когато работата вече е свършена. Мисля, че си е пинала малко повечко. Отбеляза Елизабет. Евелин, наистина ли ремонтира кухнята ви? Не за вярване. Наистина имаш късмет. Е да, но за това пък съм на път да остана без мъж. Никога не напускай мъжа си, може пак да дойде на мода. Запя на висок глас Хана. Че тя и не иска да го напуска Хана, това е хубаво, защото една жена без мъж е като войник без пишка. Изхълца Хана. Пушка Хана като войник без пушка. Защо изобщо се захванах с цялата тази работа? Затюхках се. Още от самото начало имах лошо предчувствие. Захвърлих си брака заради един милион. Толкова си черногледа, каза Елизабет. Има поне хиляда безобидни причини, с които да се обясни отсъствието му. В този момент, телефонът започна да пюка. Свършва ми кредита, рекох аз. Кажи ми поне една от хилядата причини и ще се успокоя. Ами, каза Елизабет. Но точно в този момент връзката се разпадна. Затворих телефона, огрижена. В какво само се бях превърнала? Чувствах се като клетия съпруг на Демимур, когато разбра, че милионът не му е донесъл нищо, освен тъга. Но точно тогава ме осени прозрение. Ако Штефан не беше в леглото на Евелин и го нямаше в кабинета му, може би точно в този момент и той като мен беше на път към някой уличен телефон, обзет от мисълта да ми се обади. Много логично, нали? Двамата мъже, които стояха на входа на ирландския пъп от другата страна на улицата, ми изглеждаха познати. Да, вече бях съвсем сигурна. Добре изпеченото на слънцето кобе на единия и огромните уши на другия не можеха да бъдат сбъркани. Разбрах, че трябва да се прибирам в къщи, колкото се може по-бързо. Изглеждаш ужасно. Посрещна ме Петра на следващата сутрин. Все още беше непоносимо горещо, през нощта почти не се бе разхладило. Сигурно никой в Германия не е могъл да спи добре нея вечер, с изключение на онези, които притежаваха климатици. Дори и Петра изглеждаше, сякаш страда от жегата. Въпреки, че беше само 8 и половина, спиралата и за очи се беше размазала. Това май се беше отразило и на настроението й. «Ама наистина е отвратително», каза тя. «Трябва да направиш нещо с косата ти». «Да, знаеш ли», не е лошо при първа възможност да ми кажеш, как си направила твоята прическа, отговорих и. Отново беше вкарала около килограм малки детски шнолки в косата си. Ао, и обувките, възкликна престорено. В тези изтъркани обувки краката ти сигурно са ужасно спарени. Отвратително. Е, щеше да е пресилено да се твърди, че в тези жестоки жеги краката ми миришеха на свежи рози. Но пък за такива случаи хората бяха измислили топлия душ. Предполагах, че Петра сутрин и вечер пръска краката си с антибактериалния спрей за повърхности, с който тровеше и въздуха в магазина ни. Направо не мога да разбера какво изобщо намира мъжът ти в теб. Допълни тя, с което върна мислите ми там, където бяха и преди малко. Вчера вечерта Штефан така и не се опита да ми се обади. Колкото и е логично да ми се струваше това с нощи. Оливер ми каза, че телефонът не е звънял цялата вечер и гласът му ми се стори изпълнен с съчувствие. А аз, ядосана и депресирана, отидох да си легна. Жени като теб са срам за женския пол, каза Петра. Така повече, не можеше да продължава. Мушнах се по край Петра в кабинета. Штефан беше седнал пред компютъра. Беше ми дошло до гуша вече от неговите изчисления. Но на монитора не се виждаха изчисления, а обяви за работа. От това, което успях да прочета от вратата, някой си търсеше ръководител на маркетинговия отдел. Това пък какво трябва да значи? Попитах, без изобщо да поздравя. Штефан се обърна към мен. Затвори вратата, че отвън ще влезе топъл въздух. Така изритах вратата, че адски бързо се затвори. Тук в кабинета наистина беше много приятно прохладно, защото един вентилатор раздвижваше въздуха. Къде беше вчера вечерта? Попитах. Вчера вечерта ли? Штефан ме погледна, все едно, че съм извънземно. Към колко часа? Ами към? Няма значение. Къде беше? Ами в цялата къща смърдеше на боя и просто излязох. И къде, ако смея да попитам? Оли, това пък какво трябва да означава? Вчера вечерта беше адска жега и просто имах нужда от глътка свеж въздух. И къде беше? Штефан поклати глава. Ти си полудяла, знаеш ли? Не беше в кабинета си, защото ти звънях. Напротив, точно тук бях, отговори Штефан. Просто не вдигах телефона, но ако знаех, че си ти, щях да, а кой друг би могъл да бъде? А, попитах раздразнена. Може би някой, на когото не му е забранено да се обажда тук след 18 часа, каза остро Штефан, без да проиграе 1 милион евро. Ти да не си откачила да ми звъниш толкова късно тук. Много добре знаеш, че старците имат очи и уши навсякъде. В края на краищата, тук не става въпрос само за теб, а за всички нас. Как само успя така да обърне нещата? Сега вече аз се чувствах отвратително. Да, не трябваше да се обаждам. Толкова много ми липсваше. Казах жално, което си беше наполовина истина. Изражението на Штефан стана изведнъж по-меко. Ах, дундичке! нали ти така поиска? Сега просто трябва да издържиш. Още четири месеца и сме успели. Да, въздъхнах аз. Ще започнем на пълно нов живот, каза Штефан. Ти и аз. Едно съвсем ново начало. Да, отговорих колебливо. Какво точно имаше предвид? Съвсем на ново изобщо не исках да започвам. Малко новости нямаше да ни навредят, да. Но тези изненадващи идеи на Штефан започваха да ме притесняват. Погледът ми се върна към монитора, там сега вместо обявите за работа се беше активирал скринсейвър. Някакви рибки, които весело плуваха нагоре-надолу. «Защо си търсиш нова работа?» – попитах. «В момента не си търся. Просто проверявам какви са ми шансовете», – отвърна той. «Но защо?» «Оли Дундичке, нали вече се опитах да ти обясня?» «Този бизнес няма никаква перспектива. Това изобщо не е вярно», – отговорих разпалено когато Оливер стартира градинското си шоу. Ще станем най-известната градина в цяла Германия. Дори ще можем да развием каталожна търговия. Ох, Оли, каза Штефан, толкова си наивна. Усилено се говори, че магазинът за строителни материали още следващата година ще направи обособен градински отдел. И ако това се окаже истина, тук повече никой няма да влезе. Тъпо е да се вкопчваме в нещо, което е обречено на провал. Това няма ли най-накрая да ти влезе в тиквата? Дори и да обособят отдел за градината, това изобщо не ни касае, отвърнах. Много добре знаеш как е в тези магазини. Нискокачествени стоки, не обръщат внимание на клиентите и като допълнение малко ефтин теракот. Хората, които пазаруват там, изобщо не са нашата клиентела. Штефан ме гледаше ядосано. Ти просто не искаш да го промееш, нали? Не, отвърнах аз. Не исках да го проумея. С Оливер в други ден имаме среща в телевизията. Аз ще отида, за да отговарям на въпросите, отнасящи се до градинарството, които могат да възникнат. Всички там са пълни лъйци и нямат никаква представа какво може да бъде постигнато само за два дена. Ако успеем да убедим програмния директор, още тази есен могат да бъдат заснети първите серии. Не е ли невероятно? Може би ще получа и консултантски хонорар. Но Штефан не можеше да бъде впечатлен от всичко това. «Как ми се иска да си по-разумна?» Рече той просто. «А пък аз си мислех, че си падаш по по-глупавички», каза Евелин. Тя се беше появила съвсем тихо на вратата. Жената мечта. Снежно-бяла лятна рокличка и сандали. «Не можеш ли да почукаш?» Попита Штефан доста грубо. «Не мисля, че е въпрос на можене, а по-скоро на желание», отвърна Евелин. Аз пък си мисля, че е по-скоро въпрос на възпитание. Заяде се Штефан. Гледах то единия, то другия. Какво им ставаше на двамата? Да не би да се бяха скарали. Искам да ти покажа нещо. Обърна се Евелин към мен. Предупреждавам те, Евелин, каза Штефан и строго скръсти ръце пред гърдите си. За какво я е предупреждаваш? Какво да не ми показва? Попитах аз. Кухнята? Отговори Евелин и се усмихна ехидно. Не се притеснявай, Штефан, не е ще я покажа чак, когато е готова. Просто исках да покажа на Оливия доматите си. Штефан недоверчиво присви очи. Домати? Да, домати. Отвърна Евелин и му се усмихна. Бях напълно убедена, че двамата криеха нещо от мен. И това със сигурност нямаше нищо общо с кухнята. Отсъвнаха ли вече доматите? Попитах. И още как? Отговори Евелин. Направо са главозамайващи. Идвам, казах и хвърлих последен продължителен поглед към Штефан. Изглеждаше много загрижен. Да не би да го беше страх, че Евелин ще ми разкаже за връзката им. Е, тогава възникваше въпросът. Кой от нас двамата повече се страхуваше от това? Той или аз? Евелин ме хвана под ръка. Докато минавахме през магазина, Петра тък му беше започнала дежурната си обиколка с дезинфектанта в ръка. Нали знаете, че препаратът е много отровен, когато се вдишва? Попита Евелин. Че аз не го вдишвам. Тросна се Петра. Това е чудесно, каза Евелин. Защото има и други странични ефекти. Причинява тъпота, прави гласът и писклив и води до безобразен вкус по отношение на дрехите. Отдавна бяхме излезли през вратата, когато Петра се досети, че я бяха обидили. А може изобщо и да не бе разбрала. Това беше гадно казах. Много се надявам да е било гадно. Отговори Евелин. В оранжерия номер 5 в носа ме удари силна ароматична миризма. Повечето от канабисовите растения бяха разцъфтели. Безброй червено кафяви цветове бяха окичили голяма част от растенията. Докоснах един от цветовете предпазливо с върховете на пръстите си. Скоро, рече Евелин, много скоро ще озреят. След това ще ги отрежа и суша. Изобщо не вярвах, че ще се справиш, а и че става толкова бързо, казах аз. Само не мога да проумея защо не го правят повече хора, възкликна Евелин. Една оранжерия или изоставена плевня, малко осветителни тела и готово. Всички бихме могли да станем милионери, само да не бяха тези тъпи, тъпи закони, казах иронично и посочих растенията наоколо. Колко ще получиш за всичко това? 3000 евро за килограм. Отговори Евелин, ако го продам наведнъж. Но ако си направя труда да го разпределя на дози, накрая ще спечеля почти двойно. Нямам предвид пари. Питах колко години затвор ще получиш. А, това ли имаше предвид? Ами, предполагам, че май доста ще полежа за трешетките, каза Евелин весело. Ти, между другото, също. Искаш ли да видиш кухнята? Почти е готова. Господин Какабулке работи като луд ден и нощ. Дори жена му трябваше да признае, че кухнята е цял шедьовър. Какво? Жена му е била у нас. Възкликнах. Да, дори много често взе да идва, за да види какво толкова прави мъжът и по цял ден. Отговори Евелин. Мисля, че малко го ревнува, но ти гарантирам, че е много мила жена. Знаеш ли, че през свободното си време рисува върху керамични плочки? Не. Отвърнах само. Е, какво да ти кажа? Плочките са доста приятни малки принцове жаби с златни коронки на главите и всякакъв подобен кич, но изработката й е перфектна. Като се замислих, реших, че може да ангажирам и госпожа Какабулке за ремонта на банята. С чувство на завист се запитах, откъде Евелин намираше цялата тази енергия. Програмният директор отложи срещата си с Оливер около пет пъти, но все пак най-накрая се стигна до оговорена дата. Аз и освободих деня, за да мога като експерт да подкрепя Оливер в случай, че изникнеха въпроси, на които само един градинар би могъл да отговори. Облякох си черния костюм с панталон, същият, дето беше подходящ за всякакви случаи. Добавих към туалета и черни обувки на висок ток. Те ме правиха да не изглеждам толкова ниска. «Изглеждаш страхотно», каза Оливер, щом паркирахме колата на служебния паркинг на телевизията. Но за съжаление, точно в този момент съвсем не приличаш на градинар. Ако програмният ти директор не ми вярва, ще му покажа бицепса си. Отговорих. Но мисля, че ще е достатъчно, ако само му покажа ногтите си. Напрегнат ли си? Малко, призна Оливер. А ти? Притеснявам се за теб. Отвърнах. Обедена съм, че концепцията е страхотна. И остава да се надявам, че и този дюр ще я оцени. Секретарката на програмния директор очевидно беше голям фен на Оливер и на чуждите думи, които обаче не използваше съвсем уместно. Моят любим репортер господин Гертнер. Репортажът ви с нощи беше доста екзобичен. Между впрочем, от градинското ви предаване също съм очарована. Вече копирах концепцията ви в много екземпляри и я раздадох по кабинетите в сградата. Благодаря, отговори скромно Оливер. Знаете ли, Самата аз имам градина, която спешно се нуждае от промяна, каза секретарката и засия. И така, с какво мога да ви бъда прокламирана днес? Имаме оговорен час с господин Дюр в 11. Става въпрос за градинското предаване. Ох, колко съжалявам, господин Дюр не е в кабинета си. Секретарката започна да разлиства календара с срещите му, който лежеше пред нея на бюрото. Кога сте го верифицирали? Изгледах я малко объркана, но по всичко личеше, че Оливер я разбираше. Още миналата седмица. Секретарката поклати глава с гримаса на съчувствие. Наистина съжалявам, но не сте първият на когото му се случва подобно нещо. Той е гений, истински корилей в своята област. Но не е особено умно да си договаряте срещите лично с него. Просто забравя да ми предаде повечето оговорки и аз не ги нанасям в календара му а среща, която не фигурира там, няма как да се състои. Нещо важно ли беше? Разбира се, намесих се аз. Този корилей на телевизионните предавания ми се струваше доста вятърничево растение. Постоянно отлагаше срещите, а когато накрая се стигнеше до конкретна оговорка, той просто я забравяше. Оливер само гледаше нещастно. «Хеме!» – реагира секретарката. «Понеже сте вие, ще ви дам един съвет шефът ще е през целия ден в студио номер 3 на някакъв запис. Ако отидете там, ще ви се отвори възможност да проведете разговора си. Сърдечно ви благодаря, отговори Оливер. Ще преценя дали е удобно. Какво толкова има да се преценява? Попитах го, когато излязохме навън в коридора. Съветът си го бива. Щом корилеят не отива при градинаря, градинарят трябва да отиде при корилея. Оливер се размя. Е, добре, така, ако не е друго, то поне ще видиш как изглежда едно студио отвътре. Но докато стигнем до там, започнах да проклинам обувките си на висок ток, които бях обула по случай големия ден. Имах чувството, че площта, върху която се разпростираше телевизията, е безкрайна. А аз си мислех, че сте малка телевизийка. Казах раздразнено. Е, не чак толкова малка. Отговори Оливер. Студио три се помещаваше в едно грозно плоско и широко хале, в което се лутахме цяла вечност измежду огромно количество колиси, кабели, колони, прожектори, стъклени съндъци, трибуни и тълпи от хора. Оливер явно познаваше повечето от тях. Раздаваше поздрави наляво и надясно, като същевременно ми обясняваше кой какъв е. Операторът ни, този отговаря за кабелите, оня е там мести декорите, шефът на снимачния екип, редакторката, тон режисьор, шефът на осветлението, режисьорът, зрители, асистент режисьор, всички махаха и го поздравяваха приветливо, но от програмния директор нямаше и следа. Хвърлих купнещ поглед върху мъхистата, тапицирана в червено гарнитура, която бе поставена на една сцена. От всякъде беше обградена с декори, върху които бяха изобразени небостъргачи, светещи в нощта колко щеше да е приятно да си седна на него и оттам да наблюдавам цялата тази лудница. Със сигурност щеше да е по-добре, отколкото да се штурам, като ненормална в студиото. Трябва да е тук някъде, каза Оливер. Но и всичките мъже, облечени в прекалено къси, тесни и карирани ризи, които пушиха страстно до петте огромни камери, също не знаеха къде е програмният директор. Оливер вече изглеждаше съвсем изнервен. Рус мъж, с штръкнали уши излезе иззад колисите. Въпреки ушите си, пак щеше да изглежда добре, ако не беше намазан с прекалено тъмен фон дютен. Стори ми се много познат. Явно Оливер също го познаваше. Здрасти, я поздрави го той. Йо, познавах ли някой Йо? Йоахим? Йоханес? Йозеф? Здрасти? Стрес, стрес, стрес. Истена намазаният. След един час започва записът. Хаос, хаос, хаос. Напълно нови концепция на предаването, ново студио, нов екип, а още не сме направили и една репетиция. Какво правиш тук? Дошъл си да гледаш ли? Търся Дюр. Имаме отговорена среща за днес. Отговори Оливер. Дюр трябва да е някъде наоколо. Каза намазаният. Иска задължително да присъства. Днес е много важен ден за моето предаване. Затова отмени абсолютно всичките си срещи. Но трябваше да сме почнали преди няколко часа. Не може да бъде, възкликнах укорително. Този програмен директор ми правеше впечатление на изключително неблагонадежден човек. Намазаният ме изучаваше с поглед. Вие сигурно сте някой от моите бутафорни гостенки. Не, отговорих аз. Какво искаше да кажеш с това? Но ви познавам от някъде. Айде, стига бе! Това ми прозвуча малко нелюбезно. Разбира се, че го познаваш от някъде. Намеси се в разговора Оливер и ми се ухили развеселен. И Олеандър от разговор в 11. Поклатих глава. Не, не, познавам го от някъде другаде. Намазаният вече отдавна се беше обърнал към хората си и лаеше. Какво става тук? Ако не започнем до няколко минути, ще отида на запис напълно неподготвен. Нарочно ли го правите? Преди малко вече започнаха да пристигат първите истински гости. Сега отивам за 10 минути да ми дооправят да грима, а когато се върна тук, трябва да седи първият ми бутафорен гост или ще хвърчат глави. Ясно ли е? И ако обичате, този път да не е някоя дъвчеща дъвка практикантка, защото ще си подам оставката. Звещи се уши. Той изчезна отново зад колисите. Няма да е зле наистина да го направи измърмори един от мъжете с карираните ризи. А за мен може направо да забравите, каза една млада жена, свързана на конска опашка коса и също изчезна зад колисите. И за мен последния път ме направи за две стотинки и на всичкото отгоре ме попита дали не съм в Мензис. Измърмори едно друго момиче и си плю на петите. Подяволите, възкликна един друг от карираните ризи. Днес май всичко върви наопаки. И май всички жени са в Мензис. В публиката има само пенсионерки пред умирачка. Каза първата карира на Риза и започна да се оглежда. В следващия момент погледът му се закова на мен. А вие какво ще кажете? Бихте ли била така любезна да дадете интервю на Йолеандър? Всичко е само репетиция. Всъщност ние сме дошли тук, за да говорим с програмния директор, казах аз. Супер, та вие можете дори да говорите извика първата карира на Лиза възторжено. При това без диалект. А и не дъвчете дъвка. Хайде, Хелмут, ще ви сложи микрофон. Програмният директор и без това не може да мръдне от тук, каза Хелмут и без да ме попита, измъкна тениската от панталона ми. Сега той трябва да охажва Леандър, защото в крайна сметка печели цяло състояние от това предаване и усилията му ще се осребрят. Но, Имах само време да изрека. Напълно писана. Всичко е наред, каза Оливер. И без това от срещата ни днес няма да излезе нищо. А и пето изглежда много удобно. Хелмут прикрепи малка котийка на колана ми. През това време, вежливата карира на Риза започна да ми разяснява темата на днешното предаване. Днес ще говорим за децата и кариерата. И как жените успяват да съчетаят и двете, като при това се умяват и да останат щастливи. На гости ще ни бъде аристократична бизнес, дама с пет деца, освен това онзи дебелият политик от Социал-демократическия съюз, който дори не може да говори правилно немски. Ролята на уши глас ще играе Хералинт. Ще присъства също и един бивш модел. Сега тя е адвокатка в областта на патентите и има цяла сюрия деца и всичко това, въпреки че е едва в средата на 30-те. Коя искате да играете? Ами. Казах и глътнах корема си, когато Хелмут мушна един кабел под тениската ми. Що мога да избирам със сигурност, не искам да съм дебелият политик. Мисля да избера бившия модел, дето е станала адвокатка. Хелмут ме заведе до тапицираното в червено канапе. Кажете нещо, моля, прикани ме той. Трябва ли да гледам в камерата? Не се притеснявайте за камерата, сега просто правим вътрешна проба. Единственото, което се иска от вас, е да говорите мило с Леандър, отговори карираната Риза. Може да си качите краката на дивана, докато той дойде. Разбира се, предложението ми дойде много добре. Въздъхнах с облегчение. Канапето действително беше много удобно. Оливер се намести зад камера номер едно и ми намигна закачливо. Нали няма да си тръгнеш? Попитах обезпокоено в момента, в който огромен прожектор ме потопи в ярка светлина. Разбира се, че няма. Успокой ме, Оливер. Рано или късно Дюр трябва да се появи тук. Смъкнах си краката от канапето, чак когато Хелмут започна да увива в кабели момичето, което щеше да дублира Хералинт. Тя с Кришум залепи дъвката си на единия метален крак на масата, мислейки си, че никой не я е видял. И Олеандър се върна с развети уши. Ето, че може. Каза той, когато ме видя на канапето и заподрежда листата, на които бяха написани репликите му. Ако сега осигурите нужната тишина, мисля, че можем да започваме. За тишината се погрижи млад мъж с хваната на конска опашка коса, чиято длъжност бях забравила. Нивото на Барборен видимо спадна. Зрителите на трибуната се настаниха по местата си и мълчаливо впериха любопитни погледи към сцената. За мое изумление, Леандър се усмихна напълно непринудено към камерата и пожела на зрителите добра вечер. Няколко от камерите действително заработиха. Изпънах гръб и затърсих лицето на Оливер около камера номер едно. Леандър чаровно представеше на зрителите темата на вечерта и поканените гости, след което непринудено се отпусна на дивана до мен. Сърдечно си стиснахме взаимно ръцете. Не, каза Леандър, обръщайки се към режисьора. Това с ръкостискането, май, е по-добре да отпадне. Много сковано се получава така, както сме седнали. След това той пак се обърна към мен и ми се усмихна. Гледах прехласнато слоя грим, който покриваше носа му. Мен изобщо не се сетиха да ме гримират. В края на краищата бях само бутафорен гост. Искам да си поговорим с вас за това. Как успявате да постигате такива добри резултати в професионален план? а същевременно да водите и пълноценен личен живот, като майка и съпруга. Разсмях се сърдечно. Да, мисля, че сте попаднали на точния човек, когато да попитате. Някои от гостите, които сме поканили днес, смятат, че е възможно само едното. Или семейство, или кариера. Но вие сте живото доказателство за това, че двете могат да вървят паралелно. Леандър погледна към листата си и зачете. Тя изглежда като фотомодел, и въпреки, че едва на 34, е един от най-уважаваните експерти в областта на международното търговско право това, ако не се лъжа, е цитат от Зиотдойче Цайтунг. Възможно е, казах аз скромно, сред клиентите ви са най-големите концерни в света. А както и самата вие споделяте, когато работите върху сливането на две големи фирми, работите в продължение на седмици по 24 часа в денонощието. Е, как тогава успявате да се грижите за дъщеричките си, съответно на една и три години? Аз възкликнах изненадано. Ами при това положение мисля, че е редно да ми зададете въпроса, как изобщо съм успяла да забременея. Или този въпрос го няма написан на листата ви. Публиката избухна в смях. Леандър ме погледна окорително. В края на краищата той трябваше да се упражнява върху мен, а не аз върху него. Е, не дейте да преигравате. Какво има за преиграване тук? Попитах аз. По-скоро вие преувеличавате, защото никой, ама никой нормален човек не може да работи седмици наред по 24 часа без почивка, да изглежда в същото време като фотомодел, а и да се умява да води щастлив семейен живот. Тук вече Леандър се усмихна иронично. Какво да не се опитвате да кажете, че не сте тази супер жена, която медиите така величаят? Е. Не можех да стоя така и да го оставя да ме победи. Аз съм абсолютен номер едно в моята професия. Започнах енергично. В областта на. Какво беше там? Сливанията на фирми. Никой копче не може да ми каже. Всеки знае, че след като печеля като жена толкова много, значи съм в пъти по-добра от мъж със същия ранг. Защото е всеизвестно, че каквото и да работят, жените трябва да са двойно по-добри от мъжете, за да получат поне половината от тяхната заплата. Публиката отново избухна в спонтанен смях. За щастие обаче, това не е чак толкова трудно да се постигне. Допълних аз и сама се засмях на заключението си. Публиката и хората, които стояха зад камерите, видимо се забавляваха. Оливер стоеше до камера номер едно с ключени пред гърдите ръце, и ме гледаше малко по-сериозно, отколкото ми се искаше. Аз му се ухилих. Леандър се изкашля с кисела физиономия. Но защо тогава жени като вас, които са толкова добри професионалисти и обичат работата си, трябва да създават семейство? Е, нали някой трябва да харчи кинтите, които заработвам? Отговорих аз. Ах, колко хубаво беше за няколко минути да влезеш в ролята на друг човек. Аз изобщо нямам време да им се нарадвам, но вие, както по всичко личи, нямате време и да се грижите за децата си. Отговори Леандър. Със сигурност сте пропуснали много от важните моменти в живота им. Първата дума, първите стъпки. Не дейте, че ще се разплача. Казах аз и отново погледнах към Оливер. Стори ми се, че е напрегнат по особен начин. Може би причината бяха двамата мъже, без карирани ризи, които стояха до него. Те се отличаваха, защото бяха с костюми и вратовръзки. Единият от тях беше поставил ръката си върху рамото на Оливер. Може би това беше онзи неблагонадежден програмен директор. Веднага му хвърлих изпълнен сукор поглед. Така ли изглеждаше един корилей? Можете ли изобщо да си спомните коя беше първата дума на по-голямата ви дъщеря? Провокативно ме попита Леандър. Разбира се, че мога, отговорих му. Първите думи на голямата ми дъщеря бяха Чопсуей. Може би прекалено често сме я водили на китайски ресторант. Публиката се разсмя, но Леандър изпъшка изнервено. Побързах да добавя със сериозен тон. Разбира се, много е тежко да знам, че не аз съм тази, която духа на ожуленото детско коляно или успокоява детето, когато в пясъчника някой го е ударил с лопатка по главата. Но за това пък и не съм аз човекът, на чието пръсти залепва детското лейно, или който пее 30 пъти един след друг, лека нощ, деца. Нали за това децата имат и татковци? Все пак имам мъж, нали? И разбира се, дете гледачка. Две детегледачки, гледачки, за всяко дете по една. Казват се Хени и Нени. На Леандър Хич не му харесваха разкрасените ми истории. А кой става през нощта, когато някое от децата е сънувало кошмар? попитаме той иронично. Вие не сте, защото винаги трябва да ставате много рано. Абсолютна заблуда. Отговорих триумфиращо. Та нали по цяла нощ съм будна, за да работя? Да, но аз не мога да работя така, каза Леандър и погледна критично от трибуната надолу. Зад камера едно беше настъпило оживление. Оливер и двамата мъже в костюми обсъждаха нещо, без да ме изпускат от поглед. Съжалявам, но сега трябва да прекратя интервюто, казах на Леандър. По дяволите, откъде ли го познавах? Работата ме зове. Леандър погледна към тавана на студиото. Добре, каза той. Само един последен съвет към нашите зрители. Какво трябва да направи човек, за да има успешна кариера като вашата? Тък му вече бях станала. О, много е просто, казах, докато неспокойно се озъртах за Оливер. Къде беше изчезнал така внезапно? Човек просто трябва да се влюби в работата си. Това е цялата тайна. Леандър направи гримаса. В този момент разбрах защо ми се струваше толкова познат. Да, вече знам откъде ви познавам. Извиках възбудено. Ходихме заедно на уроци преди първото си причастие. При свещеник Зайцингер. Иохен, ти беше момчето с пърдящата възглавница. Всички в студиото не бивало се забавляваха. Благодаря ви за разговора каза сухо Леандър. Няма за какво, Йохен. Отговорих, усмихвайки му се радостно. Кой можеше и да предположи, че Йохен с пардящата възглавничка ще стане толкова известен? Трябваше задължително да се обадя на приемната си майка и да й разкажа. Може ли някой да свали този микрофон от мен? Хелмут ме потупа по рамото. Бяхте страхотна, каза ми той. Самороден талант. Оливер стоеше няколко метра по-надолу до двамата костюмари и ми се усмихваше. Чудесно! Каза по-високият и по-дебелият от двамата, когато ме видя. Оливер ме хвана за лакътя. Позволете да ви представя Оливия Гертнер, експерт и участник при разработването на концепцията за градинското предаване. Самата тя е собственик на реномирана градина. Оливия, това са господин Дюр, програмният директор и господин Кимел – Режисьорът на предаването на Леандър. А скоро и режисьор на градинското шоу, добави Кимел. Много ми е приятно, отговорих любезно. Дебелият се казваше Дюр. Беше смешно и лесно за запомняне. Слаб, мършав, нем. Бележка на редактора. Чакай, чакай, какво искаха да кажат, че имат намерение да стартират предаването. Гертнер, повтори дебелият Дюр възхитен. Е това, че се казвате така, направо е черешката на тортата. И аз се казвам така. Подсети го Оливер. Програмният директор смръщи чело. Вярно, Оливер, така е. Това съвпадение ли е? Или вие двамата имате роднинска връзка? Роднини по сватовство сме. Намесих се любезно. Много добре се справихте преди малко. Обади се режисьорът. В никакъв случай не може да се каже, че сте паднали от луната. Изобщо дори, потвърди програмният директор. Длъжен съм да ви поднеса извиненията си, че днес забравих за срещата ни. Какво само бих правил без секретарката ми? Освен това, днес трябваше да се погрижим и за Леандър, защото много бързо си изпуска нервите. А при хонорара, който взима тук, това може да се окаже фатално. Но и без това, вашият въпрос вече беше решен. Нали така? Всички, които прочетоха концепцията ви, останаха очаровани. Оказа се, че много повече хора, отколкото съм си представял, се интересуват от градинарство. А и сега, когато се запознах с партньорката ви, вече съм напълно убеден, че вие двамата ще водите шоуто по страхотен начин. Какво и аз ли? извиках аз. Задължително отговори Дюр. Вие сте точно това, което търсим естествено момиче, което е едновременно и секси, и забавно. Просто сте идеална за това градинарско шоу. Нали така, Кимел? Абсолютно, потвърди Кимел. Сръчните жени в момента са страшен хит. Имате ли гъщеризон? Да, имам, отговорих аз. Имах цяла дози на гъщеризони. Чудесно! От сега нататък можете да приспадате разходите за гъщеризони от данъците си, защото ще се работното ви облекло, пошегува се програмният директор. Само си ви представям облечена в омазан, скал и нищо друго отдолу, а през рамката небрежно виси от страни на загорялото от слънцето рамо. Хората направо ще полудеят. Градинарството ще стане любимо занимание на младото поколение, дори по-популярно от компютърните игри и скейтбордовете. Той стисна ръката на Оливер. Обадете ми се следващата седмица, Оливер, тогава ще доточним да уточним всичко. Мисля, че трябва да направим първите епизоди още тази година. Искам да кажа, преди да е дошла зимата. Дюр се обърна към мен и стисна и моята ръка. А идеята ви за ограничения бюджет просто намирам за гениална. Да се обнови напълно една стара градина, само за 10 000 евро, си е същинско чудо. Така ли? Аз пък се страхувах, че ще сметнат бюджета за прекалено висок. Разбира се, че и с половината от тази сума можеше да се постигне много, но с 10 000 щяхме да сме по-сигурни. Затова и убедих Оливер да се спре на високата сума. Така можеха да се купят висококачествени материали, а и по отраснали растения. Този бюджет щеше да стигне дори за големи дравчета. А това, разбира се, много ме блазнеше. Знаете ли каква сума броих миналата година, за да обновят градината ми? Попита Дюр. Жена ми искаше японска градина. Непременно с поточе и малко езерце и какви ли не още глизотийки. Казвам ви, за парите, които дадох, можех да си купя имот на Канарските острови. Напълно ви вярвам, казах. Но ще е много по-мотивиращо да предлагаме идеи, които е и средностатистическото домакинство да може да осъществи в къщи, нали? Разбира се, разбира се, съгласи се Дюр. Това шоу ще е трепач, нали Кимел? Абсолютен трепач. И аз мисля така. Потвърди Кимел и на свой ред ни стисна ръцете. Да, така е, отговори Оливер, който все още ме държеше за лакътя. Изчакахме, докато двамата костюмари се скрият зад колисите. След това се прегърнахме от радост. Глава 11. Когато вече седяхме в колата, зъбите ми започнаха да тракат. Странно, казах. Сега, когато всичко свърши, започнах да се притеснявам. И аз се чувствам по същия начин, отговори Оливер. Изведнъж ръцете ми започнаха да се потят. Гледай, толкова са мокри, че не мога дори да завъртя ключа на колата. Поех си дълбоко въздух. Всичко е толкова вълнуващо, че направо нямам думи, нали? Слушай, Оливер, ти сигурен ли си изобщо, че искаш да участвам? Имам предвид пред камерите. Оливер се засмя. Да, напълно, кърфиолче. Въпреки, че ти направо ще ми откраднеш шоуто особено ако се появиш по гъщеризон и нищо друго отдолу. Е, да ти кажа, това не мога да го направя. Отговорих. Трябваше да се видиш само как изглеждаше при Леандър, каза Оливер. Ти наистина си самороден талант. Аз си и много фотогенична. Освен това, шоуто ни няма да бъде претъпкано с скучни диалози. Ти ще си работиш през цялото време и между другото ще даваш кратки обяснения. Мисля, че това ще ти допадне, нали? Не е ли невероятно? ще получавам пари за нещо, което обожавам да правя. При това не малко. Мислех, че ви плащат пари, колкото да не умрете от глад. Това пък кой ти го каза? Баща ти. А той ли? Отвърна Оливер. Не е менеджерска заплата, но парите си ги бива. Да, а като се добави и рекламата за градината. А пък и за всяко предаване оборот от 10 000 евро. Радвах се като малко дете. Така е, отделно и за концепцията ще получим цяла камара пари. Телевизията иска да я откупи, добави Оливер. Много пари ли? Сега зъбите ми започнаха да тракат още по-силно. Доста внушителна сума, по мое мнение, отговори Оливер. Но нека да поизчакаме малко. Имам приятел, който е адвокат и ще уреди за нас всичко, свързано с правата ни върху шоуто. Така е, нека поизчакаме, казах аз и погледнах към ръцете на Оливер. Смяташ ли, че сега можеш да завъртиш ключа? Той се ухили. Сега би трябвало да стане. Искаш ли да отидем в къщи и да отворим бутилка с шампанско? Да. Извиках спонтанно, но след това поклатих глава. Не първо трябва да кажем на останалите. Евелин ще се зарадва, а Штефан най-накрая ще се убеди, че въпреки всичко градината ни ще потръгне. В последно време все говори само за това, как ще си търси нова работа, като менеджер мисля, че в нашия бизнес талантът му отивал на празно. Може пък градината наистина да не е най-подходящото място за него. Да, но може и да си прав, отговорих. Бих си разтъркала очите, но се страхувах, представяйки си огромното количество очна спирала, което си бях сложила сутринта. Но е възможно аз да поема от тук нататък целия бизнес, а той да работи някъде другаде. Искам да кажа, че е справедливо и двамата да изпитваме удоволствие от работата си. Нали? Така е. Отговори Оливер и запали двигателя. Е, потегляме към градината. Точно така. Отвърнах му. А шампанското можем да изпием и до вечера. Когато влязохме, Евелин беше седнала на плота в магазина и поклащаше крака, а доктор Бернер, банковият директор Шерер, Добрият стар Хуберт и господин Кабулке бяха застанали около нея. Всичките държаха в ръце, големи чаши, с червена млечна течност в тях. Това е кръвта, която ни прави безсмъртни, каза Шерер и всички, включително и Евелин, отпиха голяма глътка от чашите си. Изпуснахме ли нещо? Попитах аз. Господата разкриха на господин Кабулке и на мен рецептата си за дълъг живот. Отговори Евелин, и посочи към миксера, който заедно с няколко бутилки и опаковки се мъдреше върху хладилника в дъното. Доматен сок, алоевера вера гел, бълтачини на прах, витамин си водка. Искате ли и вие да опитате по една глътка? За мен чиста водка, ако обичате. Отвърна Оливер. Това е тайна рецепта. Изръмжа Хуберт. Само посветените имат право да я знаят. Сигурно е така. Отвърна Оливер и се разсмя. Все пак не всеки трябва да живее вечно. Какво е толкова тайното на рецептата? Водката бих казала, заключих аз, веднага щом отпих голяма глътка от чашата на Евелин. По принцип се казва, че водката не би трябвало да се усеща, но в този коктейл определено се усеща. Не, не е така, каза господин Кабулке, без изобщо да заеква. Водката може да се усети, но не може да се подуши. Жена му всеки ден щателно го души, намеси се доктор Бернер. Не е ли така, господин Кабулке? При споменаването на жена му, говорният дефект на господин Кабулке се възвърна. Тата така е, отговори той нещастно. Евелин отново отпи голяма глътка от напитката на младостта. Много щедро от ваша страна да споделите с нас тайната си рецепта. Всеки ден по една чаша от нея и ще доживеете нашите години, каза Шерер. Но нали все още си спомняте какво ни обещахте в замяна? Ама, разбира се, каза Евелин и скочи от плота господин Кабулке веднага ще ви заведе в оранжерия номер 5. Евелин! Извиках аз ужасена. Не се притеснявай, Оливия, можем да имаме пълно доверие на господин Кабулке. Каза Евелин. Аз, например, винаги имах двойки по химия, но господин Кабулке минава за спец в тази област. Нали, господин Кабулке? Да, но... Заекнах аз. Не се припритеснявайте. притеснявайте. Каза господин Кабулке. В края на краищата всичко е с научна цел. А, така значи. А какво да кажем за тях? Казах, посочвайки към старците. Да не искаш всички ни да вкараш в затвора, Евелин. Все някой трябва да купи продукцията ми, отговори Евелин. А от всички, които познавам, те са единствените, разполагащи с парите да го направят. Защо пък затвор? Нашият интерес е продиктуван единствено от чисто научни цели. Обедително се намеси Шерер, а доктор Бернер побърза да добави. Нашето поколение не познава тези неща и затова ни е крайно любопитно. Нямаше начин да се скрие от нас. В края на краищата вършим работата си изключително прецизно, заключи и Хуберт. За какво става въпрос? попита Оливер. В този момент много ми заприлича на Фриц. Човек направо можеше да се изплаши от него. Нищо, което ще ти бъде интересно, отговори Евелин. Престани вече, намесих се ядосана сега вече това не може да бъде наречено тайна. Така че и Оливер спокойно може да разбере. Евелин свира мене. Щом така смяташ. Но после да не кажеш, че не съм те предупредила. Погледнах нагоре към Оливер, който отново беше повдигнал едната си вежда, както винаги, когато заподозреше нещо. През свободното си време, Евелин преоткри любовта си към градинарството, обясних му аз. Дори се справи доста успешно. В резултат на това, доби няколко килограма канабис. С седем, за да сме точни, намеси се господин Кабулке. При това с най-високо качество. Съдържанието на те не се е сензационно. Моля. Напълно несправедливо Оливер впи точно в мен критичния си поглед. Добре ли ви разбрах? Отглеждали сте тук дрога в големи количества. Кимнах. Оливия. Не съм очаквал от теб, че си способна да се забъркаш в подобно нещо. Каза Оливер. Това да не биде забранено, попита господин Кабулке. Евелин завъртя очи. Разбира се, че е забранено, господин Кабулке, каза тя. А вие какво си мислехте? Но нали сега сме фек? Каза господин Кабулке и никой не разбра какво точно имаше предвид. Не случайно това е забранено, започна да чете лекция Оливер. Хашишът е дрога, която се ползва, за да се зарибят подрастващите така, че те по-късно да преминат към по-твърди наркотични вещества. За това не исках да ти казвам. Избухна Евелин. Виж го ти, проповедник на морал. Идеята беше на Евелин. Казах жално аз. Естествено. Отговори Оливер, а лицето му продължаваше да излъчва огромно неодобрение. Мама, може ли да бъдем подведени под отговорност за това? искаше да знае господин Кабулке. Ама разбира се, каза Оливер. За цялата тази работа може да прекарате остатъка от живота си в затвора. Е, не бъдете толкова строг, Оливер, намеси се Шерер. Сигурно по време на следването си сте изпушили някой и друг джойнт. Ние пък принадлежим към друго поколение. Когато следвахме, бяхме щастливи, ако имахме какво да ядем. Не е ли разбираемо защо сега изпитваме такова силно влечение към неизживяното? Но ви моля само да не ни издадете на баща си. Той не проявява никакво разбиране към подобни детинщини, добави доктор Бернер. Какъвто бащата, такъв и синът, измърмори Хубърт. Жена ми ще има да се чуди, ако на стари години извърша престъпление. Намеси се господин Кабулке доста възбудено. А от 40 години все се оплаква, че съм бил скучен. Така, така, Евелин, каза Оливер. Да не би пак да си пропушила марихуана. Или го правиш само заради парите? И само не ми излиза из номера, че си водена от чисто ботанически интерес към растенията. А и аргумента в лечение по неизживяното също няма да призная, каза Оливер и като се обърна към старците продължи. Не случайно в университета жена ми имаше прякора марихуанка. Марихуанка, извика Шерер и избухна в див смях, все едно, че току-що беше изпушил един джойнт. Точно така, марихуанка. Повтори Оливер сериозно. И сега какво? За собствена употреба ли е, марихуанке? Добре да е, сноп такъв. Хилики се, Евелин на свой ред се обърна към пенсионерите. Да не би твоите подвизи като хашишко, да са останали на светлинни години назад във времето. Шерер отново бе обхванат в пристъп на смях. Останалите също се захилиха. Аз бях единствената, която зяпаше Евелин и Оливер с широко отворена уста. За пръв път ги виждах в такава светлина. Много отдавна приключих с това. Отвърна Оливер. Сега вече, от позицията на зрял човек, знам какво значи отговорно поведение. Марихуанка и хашишко. Грачеше Шерер и от силния смях не можеше да си поеме въздух. Марихуанка и хашишко. Отдавна не се бях забавлявал така. И аз отдавна съм приключила с това каза Евелин на Оливер. Все пак може би съм бременна. Какво? извика Оливер. Какво? извикаха и останалите. Честито, каза господин Кабулке. Марихуанка е бременна от хашишко, Марихуанка е бременна от хашишко. Започна да припява Шерер и хвана с две ръце корема си, който се тресеше от смях. Казах, може би. Повтори Евелин, крайно време беше. Намеси се доктор Бернер а и толкова често се срещахте в хотела. Тази книга, дето им я дадох, е наистина добра, каза Хуберт. Ние с жена ми се придържахме стрикно към нея. Оливер седеше и хапеше долната си устна. Очевидно беше, че за днес му се струпаха много неща. Първо, градинското предаване, а сега пък дългоочаквания наследник. Изглеждаше така, сякаш не може истински да се зарадва. И какво ще правим сега? Попита възбудено той. Вкъщи имам тест за бременност, отговори Евелин. Може веднага да го направя. И тогава ще знаем със сигурност. Да, възторжено се провикна Хуберт. Аз съм за това да го направим веднага. Аз също, казаха доктор Бернер и Шерер. Господа, само допреди малко искахте да огледате добива на коноп, ядосано викна Оливер. Аз мисля, че тестът за бременност трябва да бъде направен при закрити врата. Не смятате ли? Жалко. Казаше Рер разочаровано. Може би неговото поколение не познаваше и теста за бременност и в тази област сигурно също имаше силно влечение по неизживяното. Къде всъщност е Штефан? Попитах нетърпеливо. Започвах да купнея за човек, който поне малко да е с всичкия си. Ами, той реши, че всичко това му е прекалено инфантилно, каза Евелин. А пък и колата на онази кривокраката се развали и трябваше да я закара до вкъщи. Хуберт погледна часовника си но трябва всеки момент да се върне, защото в два и половина се прибира мъжът на кривокраката. Това пък откъде го знаете? Попитах смаяно. Аз дори не знаех къде живее Петра. Да не говорим за това, кога се прибира мъжът ти. Ние знаем всичко, каза Хуберт сериозно. Между другото, смятам, че е много неучтиво да я наричате кривокраката, намеси се Шерер. Мисля, че всички части на тялото и са вред. Да, всички, с изключение на мозъка, рече Евелин. Шерер не можа да се сдържи и отново се захили истерично. Добре казано, Марихуанке, изквича той. Евелин плесна с ръце. Ами тогава да действаме. Всички, освен мен, изведнъж се раздвижиха. Докато старите безделници, под ръководството на господин Кабулке, се отправиха към оранжерия номер 5, за да огледат канабиса, а Евелин и Оливер се отправиха към саборетината ни, където щяха да направят теста за бременност, аз останах сама и изоставена в магазина. Може би се дължеше на водката, но се чувствах така, все едно някой ме бе ударил стиган по главата. Какъв луд ден само! Първо участието в предаването на Йохен Прадливата възглавничка, провъзгласен за телевизионна звезда. След това събранието на откачените старци, всички до един жадни за канабис. И като за капак, историята за марихуанка и хашишко а сега пък и бременната Евелин. Отпуснах се върху дивана в кабинета на Штефан и се загледах в бавно въртящия се вентилатор на тавана. Мислите ми се въртяха в главата ми също като него. Защо Штефан не си идваше вече? Толкова неща имах да му разказвам. Сега, когато щях да печеля пари като водеща и когато осигурих бизнеса ни с поръчки за телевизионното предаване, вече не се нуждаехме от тъпия милион. Можехме да изхвърлим кошмарните моменти от миналото и да спасим брака си, или поне това, което беше останало от него. Мисля, че беше крайно време. Само ако пожелаехме, можехме да прекараме остатъка от лятото като нормални хора. А сега, когато по всяка вероятност Евелин беше бременна, ситуацията ставаше още по-абсурдна. Със сигурност и Штефан щеше да е на същото мнение. От толкова мисли изяпането във вентилатора, Съвсем ми се зави свят. Затворих очи и се свих удобно на дивана. Ох! Нещо твърдо неприятно се впи в ребрата ми. Беше една от онези розови детски шнолки на Петра. Какво по дяволите търсеше тъпата шнолка на Петра върху този диван? Изведнъж се разсъних напълно. Разбира се, имаше хиляди невинни обяснения на това как един такъв малък пластмасов предмет можеше да се озове на дивана. Но точно в този момент бях сигурна, че никой от тези невинни възможности не би могла да бъде вярна. Имаше само едно единствено обяснение. Не Евелин, а Петра е имала връзка с Штефан, порчето Петра. Елизабет ме предупреждаваше. Откакто не живеех тук за Штефан и Петра, условията бяха станали идеални. След края на работния ден необезпокоявани са можели често да се срещат. Например, тук в кабинета. На този диван. Евели не знаела. Старите откачалки също, та нали по 24 часа слухтяха наоколо. О, Господи, не Петра е била тъпа като галош, а аз. При това трябваше да се усъмня най-малкото, когато Штефан тръгна на солариум. Та нали Петра дори и не прикриваше факта, че го харесва. Непохватните и свалки, както и флиртуващото писукане, сладките приказки. Просто не можех да си представя, че Штефан бе проявил толкова лош вкус. Ако се беше влюбил в Евелин, Щях да го разбера. Та тя беше чудно хубава и интелигентна. Но, Петра, това криво крако и тъпо порче. Не, не, никога не бих и предположила, че Штефан може да прояви подобна липса на вкус. Та той имаше стил, разгневена. Започнах да крача из кабинета. Повърхността на бюрото беше идеално полирана и миришеше на антибактериален препарат. Веднага се досетих, че са го правили и на бюрото. Трескаво започнах да отварям чекмеджетата без да зная какво точно търся. Може би любовно писмо. Целувчици, твоя Петра, с отпечатък от розово червило и сърчица. Но не намерих нищо подобно. Затова пък открих кутийка с презервативи. За да бъда по-точна, черни презервативи. Точно такива още никога не бях виждала. Тези, които ние обикновено използвахме, бяха розови, като шнолките на Петра. Нерешително заобръщах кутийката в ръцете си. От кога ли го правеха? По всяка вероятност, това не беше първата опаковка с презервативи. Двамата бяха имали толкова много възможности да се срещат, докато Евелин и Кабулке ремонтираха кухнята, а клетият съпруг на Петра се грижеше в къщи за двете малки порчета. Затова и Штефан толкова яростно запази дивана, не го даде за гаражната разпродажба на Еберхарт и го постави точно тук, в кабинета си. Петра със сигурност си мислеше, че на ще е много нехигиенично – а с времето масата им се беше сторила много твърда и неудобна. Сигурно така се получаваха постоянно синини. Синини? Ами и да. Синината на гърдите на Штефан със сигурност беше от лакътя на Петра или от някоя друга ръбеста част на тялото й. Отворих опаковката с презервативи. Вътре бяха останали само четири броя черни и гадни. Презервативите като че ли ме с кръглите си очи. Дори ми се стори, че ги чувам да ми казват. Изглеждаш ужасно. Мушнах ги в джоба си и залитайки. Излязох от кабинета, търсейки помощ. Първото, върху което попадна погледът ми, беше хладилникът, върху който се търкаляха останалите съставки от напитката на младостта. Изсипах в съда за миксиране по една глътка от всяко шише, от всеки плик изръсих по една лъжичка прах и накрая излях цялото шише водка. Включих миксера, но в бързината бях забравила да сложа капака, така, че стените и пода за миг се оплескаха в кърваво-червена течност. Исипах това, което не се беше разхвърчало, в една от използваните чаши и го изпих на екс. Ама, че гадост! Но след това ми стана малко по-добре. Някак си успях да се върна в кабинета, без да удостоя с поглед гадния диван, и да се обадя на Елизабет. Елизабет, ще можеш ли да ме вземеш от тук? Подсмръкнах тъжно. Къде си? Попитаме Елизабет. В градината. Штефан не е спал Севелин, аз Петра, порчето ли? Точно така. Изпъшках. Ами да, то се очакваше! Извика Елизабет. Хана, мъжът на Оливия е спал с онова порче, продавачката. Ама че свинщина, чув да казва Хана в далечината. Типично. Ей сега идвам, рече Елизабет. Елизабет беше много мила с мен. Вземе със себе си вкъщи, като при това, нито веднъж по пътя не каза. Видя ли, аз ти казвах. Дори напротив, успокояваше ме доколкото можеше. Е, стават такива неща понякога, каза тя. Това е животът. Виж ме мен, например. Два пъти ми се случи същото. Бих искала да съм мъртва, промълвих. Беше толкова ужасно, че не бях забелязала нищо. Точно аз, която си бях внушила, че не съм от онези глупави жени, които си затваряха очите за всичко. Как може да съм толкова тъпа? това е напълно нормална реакция, каза Хана. Причината е, че човек винаги надценява способността на мъжете да бъдат верни. Истина е, намеси се Елизабет. Като жена трябва много да побързаш, за да си първата от двама ви, която изневерява. Точно така, каза пак Хана. Но с годините и опита човек ги научава тези неща. Въпреки успокоенията се разплаках. Хана набързо ми миксира един джин фис. Марсибил и Каспар сложиха в ръцете ми любимите си плюшени играчки. След известно време се почувствах приятно опиянена. Дезинфекцирали са бюрото. Казах аз мрачно. Никога до сега не съм го правила на маса. Наистина ли? Хана и Елизабет се вторачиха в мен, еднакво изненадани. Поклатих глава. Винаги съм си мислила, че за да направим подобно нещо, трябва да се опознаем по-добре с Штефан. Отговорих срамежливо. Същото въжеше и за игричките с завързване. Не ми обягна, че Хана и Елизабет си размениха многозначителни погледи. По всяка вероятност Елизабет беше разказала на Хана за линк-линк историята. Изобщо не ми покаше, че ме мислеха за задръстена. Може пък и наистина да бях. До кога всъщност мислех да чакам, за да направя тези неща с Штефан? До сребърната ни сватба ли? Може ли тази вечер да спя тук? Казах, вече доста фъфлещо като гушнах силно плюшената лисица на Каспар. Разбира се, че можеш, отвърна Хана. Ние, жените, трябва да се поддържаме. Изобщо не може и да става на въпрос. Възкликна обаче Елизабет заповеднически. Но защо? Попитах вече полуразплакана. Защото е вече почти пет и половина и аз възнамерявам да те откарам в града. Отговори ми Елизабет. Штефан може и да ти е изневерил спорчето. Но това в никакъв случай не е причина да се откажеш от 1 милион евро. Вече изобщо не ми пука, разревах се аз. Напротив, каза Елизабет, като взе енергично да попива с кърпичка лицето ми. Предполагам локвите от големите количества очна спирала, които тази сутрин използвах. Точно сега е много важно да помислиш за кинтите. Не стига, че си нещастна в момента, ами ще вземеш да останеш и бедна. Затова, хайде, помагайте ми да я занесем до колата. Мога и сама да вървя. Казах възмутено, когато малкият Каспар се опита да ме изправи на крака. Но на малко помощ при слизането по стълбите щях да съм благодарна. Постоянно някоя част от тялото ми се олюляваше в непредвидима посока. Бях щастлива, когато вече седях в колата. Наложи се Елизабет да ме закопчае, защото аз просто не можех да закопчая тъпия колан. Не мога да разбера, каза тя. Та нали изпи само три джинфиса? Да не би да не сияла нищо. От това трябва да е. казах. А бях пинала и малко водка преди това. Е, всъщност, май множко. По пътя за града трябва да съм заспала, защото, както бяхме на паркинга пред къщата на Елизабет, в следващия момент се озовахме в центъра на града. Ама че е работа? Изненадах се. Каква беше тази магия? Пристигнахме, рече Елизабет. Тя спря в зоната, забранена за паркиране точно пред блока на Оливер и Елизабет. Много ти благодаря. Отвърнах аз и затърсих в дамската си чанта връзката с многото ключове. Когато се опитах да изляза от колата, почувствах краката си меки като пластилин, така че се наложи Елизабет да ме подкрепя до асансьора. От тук нататък мога и сама, казах аз, и ако не беше Елизабет да ме задържи, още в следващия момент щях да се свлека на пода. Ще те глобят за неправилно паркиране. Можеш ти да платиш от благодарност, че съм ти спасила милиона, отговори Елизабет Навасено. Асансьорът потегли нагоре. Не е моят милион, половината принадлежи на Штефан, казах аз. Мисля, че и половината е напълно достатъчна, отговори Елизабет. Току-що бяхме спрели на седмия етаж и тя ме отведе право към вратата на апартамента. Там ме облегна на стената все едно, че бях някоя кукла и започна да рови в чантата ми. Кой е ключът от жилището? Попита, прехвърляйки в ръце ключовете от връзката. Зеленият? Отговорих. Или не? Малкият е. А може и да беше този лъскавият. Пробвай ги. Елизабет изпъшка и натисна звънеца. Да, моля, каза Оливер, когато отвори вратата. Той не познаваше Елизабет, а мен не можеше да ме види, защото бях облегната на стената до вратата. В този момент стената взе да се клати странно. Някъде наблизо сигурно имаше земетресение. Водя Оливия в къщи, започна да обяснява Елизабет. Пинала е малко повечко и се нуждае от помощ. Главата на Оливер се появи затъгала. Карфиолчо, да не би да си празнувала без мен. Аз пък специално за случая съм изтодил бутилка шампанско. Иска ми се да знам какво толкова има за празнуване, каза окорително Елизабет. Не мое да знаеш, защото не съм ти казала. Ама че, отговорих и фъфлещо. Оливер ме сграбчи под мишниците и така предотврати опасността да се сгромолясам. Поне от пета степен по скалата на Рихтер трябва да е, казах аз. Защо на никого, освен на мен, земетресението не му правеше впечатление? Добре, че поне не хълца, рече Елизабет. Е, сега вече вие поемате. Паркирала съм на непозволено място, а трябва да бързам към вкъщи, за да прочета приказка за лека нощ на сина си. Благодаря ви, че я докарахте. Беше ми приятно да се запознаем, отговори учтиво Оливер. Удоволствието е изцяло мое, каза Елизабет. Наживо изглеждате още по-добре, отколкото по телевизията. Благодаря, отвърна той. Хайде, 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 намесих се аз. Какво става с шампанското? Елизабет, която вече беше влязла в асансьора, се обади. Мисля, че един аспирин ще ти се отрази по-добре. Малко студени компреси също няма да навредят. Ще ти звънна утре Оливия. Неш ли, мое да си ги навреш някъде те студени компреси? Отвърнах и аз, но вратите на Асансьора вече се бяха затворили. И все пак благодаря. Оливер внимателно ме замъкна в гостната, където ме стовари на дивана. Сега вече започна да ме гледа замислено и леко развеселено. Има ли нещо? Заядох глас. Ами и аз се канех да те питам същото, отговори Оливер. Много се притеснихме, когато днес след обед изведнъж изчезна. При това без кола. Като ли с вълшебна пръчица. На Штефан много му липсваше. Бяхме само ние и откачените старци, когато той се прибра в къщи. Щеше да му е много приятно да чуе новините лично от тебе. «Ха-ха!» – израмжах. И аз бих искала да науча новините лично от него. Или по-добре е не. Изобщо не искам да ги научавам. О, и е! Какво е станало? Знаеш ли, аз трябва? Казах и станах, клатушкайки се. Да ти помогна ли? Попита Оливер. Само да си посмял. Отговорих му. Не можеше да съм толкова пияна, че да има нужда някой да идва с мен в туалетната. Щях със сигурност да се справя и сама. В края на краищата по пътя имаше много стени и мебели, на които можех да се облягам. В банята се наплисках с огромно количество ледено студена вода. След това се чувствах малко по-добре. Когато се върнах, Оливер седеше на дивана и гледаше през прозореца. Имаше нещо в погледа му, което насълзи очите ми. Изглеждаше толкова тъжен. Сигурно и той, като мен, си мислеше, че цялата ситуация е напълно абсурдна. Евелин беше тази, която искаше сделката за един милион, а него го беше водила само любовта му към нея. В този момент нещо у мен се пречупи. Изведнъж знаех съвсем точно какво искам. Вече край нямаше повече да се държа като жертва. Облегнах се съблазнително на стената. Или поне се надявах, че е съблазнително. Оливер ме погледна притеснено. Всичко наред ли е Оливия? Използвал ли си черни презервативи до сега? Попитах с възможно най-еротичния глас, на който бях способна. Или поне много се надявах наистина да е еротичен. Оливер повдигна едната си вежда нагоре. Поне не се сещам, отговори ми. Те са само за лоши момчета казах и извадих презервативите от джоба си. Скиваш ли? Виждам. Отвърна Оливер, веждата му все още вдигната нагоре. Но ти не си лошо момче, нали? Заклатих се към масата и се плъзнах върху нея грациозно и секси, или поне се надявах да е така. След това съвсем бавно разкопчах две копчета от блейзера си. Той имаше общо три. Отдолу бях само по черен сутиен. Понаместих го. Но аз съм лошо момиче. Излагах аз. Добрите момичета отиват в рая, лошите, където си поискат. Петра, например. Така ли? Оливер се беше изправил и сега стоеше точно пред мен. Това изобщо не съм го знаел. Оливия. Ами да. Казах аз и се опитах да го гледам право в очите. Не бяха толкова сини и светещи, като на Штефан. А сиви и зениците бяха големи и черни, като презервативите в ръката ми. Ужасно лоша. Ти си почти гола. Каза Оливер и докосна с ръка кожата над сутиена. Поех си дълбоко въздух. В края на кращата аз трябваше да го съблазнявам. Не той мене. Тук е доста топло, продължи Оливер. Прекалено топло за костюм с панталон. И преди да мога да реагирам, с няколко ловки движения, той съблече блейзера и панталона ми. Изведнъж се оказах само по бельо на масата и не ми оставаше нищо друго, освен да го зяпам очудено. Той много ме изненада с поведението си. За миг почувствах дори страх. Какво става с шампанското? Опитах се да отклоня вниманието му. Бих казал, че ще го оставим за по-късно, лошо момиче. Оливер ме придърпа към ръба на масата съвсем близо до себе си. Гащичките ми се долепиха плътно до дънките му. Той започна да гали ръцете ми, така, че всяко косъмче по тялото ми настръхна. Колко си хубава, Оливия! Великолепна си, всъщност е жалко, че не си трезва. Ако бях трезва, сега със сигурност нямаше да седя по пред него. Така че по-добре да не се оплаква. Може би ти все пак не си лошо момче. Прошепнах тихо. Защото лошите момчета обичат, когато момичетата не знаят какво правят. Излагах. Много добре знаех какво правя. Само, че не знаех защо го правя. Тогава със сигурност съм лошо момче. Прошепна Оливер и ме целуна по врата. Затворих очи с наслада и отметнах глава назад. Целувките на Оливер станаха много интензивни. Господи, как само целуваше! Ръцете му се разхождаха по цялото ми тяло. Имах чувството, че ще се разтопя като ванилов сладолет в уника през Юли. Оливер, прошепнах. Знаех, че това, което двамата правехме, не беше редно, но пък беше толкова хубаво. Оливер ме притискаше към себе си, докато сваляше бикините ми и ръцете му се плъзваха между бедрата ми. О, да! Прошепнах без дъх. Моля те, не спирай. Изобщо не съм си и помислял. Отвърна Оливер. И той започна да диша участено. Имах чувството, че ръцете и устните му са едновременно навсякъде. Усещах, че съвсем скоро ще припадна. поави и си го до на маса. Попитах със сили.